Който не е възпитан добре и е прост, има комплекс. Това. е. Откъде на къде бе Лоло? Ти какво да. си свършил в този живот? На всяка цена ще си купят правилно последователи, ще направят някакъв скандал. Тупенци ще снимаме Олифен, ще направим цицка да, нещо. Да бутнаме врача, да ме забележат. Никога не съм искал скандала, за да имам популярност. Много ми е лесно. Мога да си пусна домашно порно видео с жена ми, примерно. Хоп! Айде на следващия ден по всички медии. Това, че изглеждаш супер щастлив. Много съм щастлив, наистина, защото имам това, което винаги съм искал и което смятам, че искат 90% от хората. Да имаш покрив над главата си и семейство. И ти ли си иска понякога да кажеш нещо много по-съществено, което така, както се каза на английски, to sink in? Аз като човек с голяма платформа, ако кажа, примерно, тая чаша е бяла, много хора ще кажат, бяла е тая чаша и ще се повлияят от моето мнение. Винаги има един такъв травматичен момент в детство или малко по-късно в юношество, който ти действа за отправна точка, за да може ти да постигаш, да покоряваш и да успяваш. Никога няма да забравя думите на майка ми, дето ми казваше не си прави проблеми в училище, защото ако стане нещо живота в интернет е изключително изцежащ. Ако Слави Трифонов е изморен от телевизията, в дигиталното пространство е двойно по-изморително. Изразявам си позицията в интернет и те пак ти казват, брат, не си прав. Не искам да ми е лесно, не искам никой да ми помага. Живота зато и съм успял, защото никой не ми е помагал. Брус ли има една прекрасна такава мисъл. Не разчитай на лесен живот, не искай лесен живот, а силата да понесеш труден такъв. Най-хубавият допамин, който може да получите, някой да ви каже, Брати и сестри, разговорът ми с Колоян Димитров Балан беше изключително искрен и съм му изключително благодарен, че той беше толкова открит в моя канал. Това е човек, който в крайна сметка е видял 2200, видял и е нищетата и бедността, за да достигне години по-късно до равнището да има милион и половина последователи във всички социални мрежи. Как го е направил той? и как от нулата е изградил тази империя, която в момента представляват социалните мрежи, Изгледайте епизода и ще разберете. Мерси. Господин Балан, добре дошли в канала Чеф. добре заварил. Или заварил, как се казва правилно? Добре заварил, когато съм сам. Знаеш ли, че наскоро установих правилната. Кажи го, моля. Това е като кратки и пълния шлен. Винаги ми е много трудно, но не го научих. Слушай сега, добре завари ли? Е, винаги, ако искаш да си уважителен. А когато, завършва на. En, тогава е единствено число. Тоест, ти си бил. Е, вие сте били поканен. Ага. Разбираш ли го? Да. Ако искам да ти кажа, че ти си бил поканен, ти казвам, да. вие сте били, задължително ли, поканен, да. а не, така. вие сте били поканени. Да. Тогава би било за много хора. Ага. Тоест, да. винаги Мане, е. Не, да... език е много специфичен. разбра го. Разбрах го. А пък аз винаги съм си мислел, че правило, като пристигаме с жена ми в младежкото число, добре заварили. Нали добре сте ни заварили? Абсолютно. Това си е така. Но ако завършва на N, повикан, да. изведен, да. изведен на, няма изведени, да. ако искаш да си уважителен. Ясно. Добре. Абе малко е сложно. Благодаря. Разбрахте ли? Коя камера е моята? Та, разбрахте ли? <сък> Впрочем, българският е наистина е един от най-сложните езици в света. Това са го казвали хора, които са го учили. Даже се мисля, че китайския с тия техните иероглифи е може би по-лесен. Твърде е вероятно и възможно. Така и не съм от... така отварял тази огромна непозната вселена. Само това не си. Може би а само ходил ли си там? Ти много обикаляш. Ходил съм, да. Ходил се. Боже, колко е... Извинявай, че те прекъсвам. Колко е удобно, когато седнеш с човек, който има опит пред камера. Наре? Много то е течебел, момче, ти ще толкова е лесно. А, то ще Мале, е. я направо води тук два часа <laughs> и напита някакви неща. То е пълно удоволствие. Ходил съм два пъти в uh, Китай, два пъти в Пекин, по две седмици. Сам задължително, сам, нали? Единият път беше сам на гости на Братовчет Добре. и другия път беше на театрален фестивал. И не си бил за... А, падна ми в очите. Що бе? Ще си винаги... Единица, бе. Където и, да хор... Където и, да ходиш, винаги съм и чак. Защото да не, нали, всичко да остане за тебе. <сък> да, да, да не ми пречат и да не давам още пари, нали, за хората. Шу, толкова... около... Маля, много якова фаза на другия край на света. А -а -а -а. Мен ми е мечтал да в Америка, между другото, въпреки че е супер тривиално. Не съм ходил там, жената беше на бригада. Ти ходил ли си на бригада? Не съм, но пък съм ходил в САЩ тази година. Тя изцеди кранчето, колкото можа. Всичките години беше на бригада. Аз не отирах, нещото а, нямах успех, защото нямахме възможност финансова, за съжаление. Брат ми взе на заем, се спомням, пари, успя да отиде едната година. Аз не можа да отида и това ми е голяма мъка, ама ще отида. Поправи ме, ако бъркам, но когато се запознахме преди две години на едно събитие в Милано, mm -hmm. ми беше казал, че всъщност това ти е първото излизане от България. Вярно да, ли тогава, тогава, летях за първи път с самолет. А летя за първи път с самолет. Представете ли си хора, значи преди две години ли беше? Две, две и малко. Да, Вел съм на 30 години. На 30 години за първ път летях с самолет. Ти колко пъти си летял? Стотици. Е, птици. не мога да си ги правя. <сължи> Знава, затова те питам. Много време, 30 години и честно казвам не ми беше нещо да кажеш мега страшно, мега странно, беше си се, но съм готов да продължавам да летя по... в Хавай, ще отидем жената, беше хора в, в Хавай и всяка година след uh, бригадата отиваше там за една седмица на почивка с приятелките и вика там е друг свят. Хорио ли си там? Е, не, там не. Е, не, коана клета! Е... Къде си там? Къде си дръпна малко така надявам се пак да се чувам. Аз, когато пътувам с самолет, имам едно много кофти усещане, когато задрявам, защото започвам да сънувам и да бълнувам някакви неща от а, всяко едно потръпване на седалката ми е нещо изключително, меко казано, дискомфортно. Но, в крайна сметка, пък ако човек има фобия от летене с самолет, Истината е, че ще му се стежни живота супер много. По-добре да не се качва, да. Не, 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 ще му се стежни, защото альтернативите са много по-опасни и много по-искъпи, и като време траене ще излязат повече. Да. Това е факта. Да, много трудно има на хората да разберат, че всъщност самолетът е най-нерисковият транспорт. Може би след това е, е, е железници. Да, влаковете и по на последно място са колите. Чефа, искам да те прекъсна малко да отклоня темата. Правим впечатление, че говориш много правилно, а ти си от търговище. Тя, <laughs> да, гледай го, то гост се е подготвил за мен. Това да, е велико. Е, ама аз съм го запомнил, защото аз съм си от Попово и ти търговище. Аз съм роден в търговище. Баба ми горе в Запада живее. До Тодор Живков до супер чуто и тиху, за... Ма той аз съм роден там. Да. да. И... Значи сме в една болница. Е, да, Дай горе, по е, до полицията. Е, да, да. Ах, ли се скоро до търговище? Ми преди няколко месеца. Е, имам та... баба там. Полицията направиха ли останалата част? Тя е много голяма полицията там или не знаеш? М ще те изложа. Нали? Тя беше направена до, до половината. Имаш там още едни нататък, които не бяха направени. Ама ги направиха при няколко години останалата част. Тя е много голяма наистина полицията в търговище. Възможно е. Там се оформят две-три нови блокчета, които със сигурност знам, че mm -hmm. така, повдигат малко, предполагам, интереса към тази локация и този конкретен квартал. На мен най-хубавите ми спомени са от този град, между другото. Е, разбира се, студ... това е сякаш студентските, детските спомени. Та исках да ти кажа, че говориш правилно предвид, че там говорим много меко по нашия край. Но факта, че си бил в надпис е голям плюс. Аз работех в една музикална телевизия няколко години като водещ и за мен беше много голямо предизвикателство да говоря правилно. Те ме пращаха на логопед. Но не знам си какво. Логопед, който трябваше аз да си плащам. А те ме бяха викнали да работя като водещ в музикалната телевизия. Викам сега, вие ме викате и заплатата ще я давам на логопед. Точно един път отидах, да платя ни 50 лева, за да ми каже жената, че нямам естествено никакъв проблем с говора, просто с диалекта. Ако реша, мога да говоря правилно, по-добре от теб, Стефане, но, а, някак ми е готеничко сега, като не съм. Водещ, да ти, си го ти, завалваш, ти говори правилно. Да ти, си, го ти си водещ, ти то говори си е, правилно. То си е твой образ, то си е твоя характерност и в никакъв случай не е някаква проява на лош вкус, а проява на и на лош вкус, и на недомислия от страна на включително власт имащи, е, че не се спазва норма на публични места относно това, как се говори. Да, да. Има се място, където, нали, трябва да се спазва някакъв етикет речев и въобще да се говори правилно. Сега тук, мисля, че... Точно така. Давам ти един пример да. с това, как преди три дни се прибрах до Варна. Пожелах да го направя като... Едно време като студент, както се прибирах с влак. О, и... супер, с влакчето. но. Спален вагон. Бижутерика. А, <свист> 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 Кацам си съответно във Варна. Шести нещо или там, 7 и нещо. И първото нещо, което чувам, разбира се, освен звука от Гларос и миризмата на, на морски въздух, е бърз влак от София. Пристигна на еди кой си коловоз <свист> и ми го съобщава на уредбата. <свист> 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 Ма чакайте, бе хора, то е ясно, че съм във Варна. Ясно, че всички си говорят така. Да. <свист> <свист> Това няма нищо лошо. Диалекта е едно богатство. Да. И така трябва да бъде. Ама защо мамка му не се спазва шибана норма да. за някакви да. а, важни такива, ако щеш, обществени сгради и, и прочие? Точно така. Или да, си... да, да, съгласен съм, наистина е така. Когато... Ангел Дани, Емоцани, Цани, Кремена, Борката и Велина, Александра, Данчо, Иво и Добчо са хората, които даряват на този канал на ежемесечна база, за, за да може той да се развива и да достига до все по-големи висоти на мисълта. Ако искате и вие да подкрепите това, което създавам, в малкия ми екип от аз и хора, които монтират това, което правя. Може да се а, абонирате в Patreon, може да станете и член на канала в YouTube, може и да цъкате YouTube бутона Thanks за бъкшиши еднократни, а еднократни бъкшиши също приемам и в Revolut, и в PayPal. Всичко това, което правя, коства усилие, време и нерви и е работа на пълно работно време. Така че ударете едно рамо на канала, ако пък харесвате моята проедица, може и да позиционирате в нея и да измислим заедно едно приятно рекламиране на ваш продукт или услуга. За колаборация пишете на chefromaklomba.gmail.com Благодаря! Дори като, дори като, ще да кажа, в телевизията да говоря правилно, не, като го стоам, в телевизията, пак се говоря. Говоря правилно, единствено и само когато наистина са някакви много важни и сериозни теми и съответно когато бях вореш също се стараях да говоря правилно, но през останалото време може би ти си прав, че ми е нещо като запазена марка и така като моят отличителна черта. Като почна да завалям да пердаша по моя, и някак хората по-лесно ми са получават нали, тези а, се, селските образи Да и, и хората се кефят на това. Рачков, примерно, като един <coughs> мой много близък приятел, той е вореш в, музика... в а, националната телевизия на вечерно шоу, и въпреки това са, си гордаш по Бургаски рейши. А е, господин, е. аз между другото съм прехванал от него някакви неща, защото това си е специфично. Хубаво е да говориш правилно, но от време на време ако пуснеш... Добре, давай нещо друго по-интересно. Не, не, да не, това е, да е интересно. Е. Готино е да можеш да превключваш. Готино е да можеш и по двата начина. А да. Ако ти се наложи да говориш много да е приличен български язик. Когато си в образ, ако искаш, говори като перничанин, пловдивчанин, Варненец да. и прочие. Ама прави впечатление, виж ти, като говориш правилно, на мен, що ми е впечатление. Значи много хубаво. То за 4 години оставаше и да не научат. Наистина, това. наистина. Е. Надвис това е голяма школовка и се помага. Можеш ли да пееш? Там нали да ви карат да пеете? Карат ни, разбира се. Пея правилно. Така не съм певец Добре ]то. бе, това значи се научава правилното пеене, така ли? Не се ражда с него. Да, има и момент на научаване със сигурност, mm -hmm. но... Тея вибратота работи, може да се научат там, така ли? Има техника за научаване. Ако ти кажа, че съм забравил какво е вибрато Едето на един тон е, е ти трепери гласа а и ти трепери. И го държиш един, пероно ми, ми аз не мога да правя вибрато, защото не съм певец, нищо, че имам песни с милиони гледания. По принцип, <сíns> да! <сíns> ти не си ходил на музикални проходци. Не, не. А, всъщност ходил съм на вокално пеене като бях малък, но то го гласа ми е монтирал тогава. Много пъти. Твоята сила са танците, и затова със сигурност ще си поговорим също, понеже е страхотно да си възпитал толкова много положителни качества от дългия ти период на трениране на народни танци. Аз лично съм много впечатлен и изпитвам страхопочитание към такива хора, защото най-малкото това е нещо българско, традиционно uh -huh. и се съдържа и. Частица добър вкус в това ти да тренираш нещо подобно, а не някакви други простоти. Да. И обаче, да стигнам до там, приятелю. Тъй като ти си човек, който има над милион и половина общи последователи в социалните ги. мрежи. Аз ги сметнах. Скандално е. Мисля, това е по всички критерии, зверски много. Ма, не, аз не съм Населението съм е 6 милиона. <сък> да. Хората, които използват интернет, са сигурно, може би, три, знам ли. Да, като махнем невръстните деца и бабите, и възрастните и дядовците, реално да притежаваш половината от населението в социалните си мрежи. Е, то със сигурност си има къде се дублират, но цифрата наистина, аз не съм я смятал, признавам сега, така както каза, ами внушително си, наистина. Абсолютно. И а, в интерес на истината дори не съм се давал сметка преди време, че така ще стане. Само си спомням, аз това съм го казвал и другаде но не помня къде. Само си спомням, че просто ме кефеше да правя тези забавните видеа. Всъщност аз почнах първо с да си снимам танците. Ти хубаво започна, ако да трябва да сме малко хронологични отзад напред, обаче една вметка ще направя. Мате и сина ми го записахме на народни танци в детската градина. Сега ще почва. Бащичко. Yes. Да, би хубавичко е сега да, да танцува ретенцето. Аз го уча на ръченица вкъщи. Готино е. Но иначе народните танци ми дараха една страхотна основа и след това а, тея модерните танци, тъй е наречения animation popping. Тогава в България никой не беше чувал за този стил танци. Аз от YouTube, най добре учител, между другото е YouTube. И оттам се научих а, някакви движения. Развих се така, така, така. И вкъщи се тренирах пред компютъра, развих тези танци и а, почнах да се снимам клипове, като се усетих, че съм натрупал достатъчно експириенс. Бях трагедия. Обаче в моите очи аз бях най-добри. въкто беше трагедия? Но почна с тези клипове, лека по лека, наистина задобрях, почна да се получава нещо качествено и, и, тези клипове почнаха да набират някаква популярност в Facebook. Тогава в YouTube много малко хора имаха YouTube, много малко гледаха YouTube, във Facebook се качва. И след това започнаха забавните клипове. Мисълта ми е, че тези танци, тези танцови видеа всъщност поставиха една добра основа, но някак хората се заситиха. Защото танците, колкото и да пробваш нови движения, някак се, се изчерпах ли, не знам, хората им доскочали, усетих, че вече тъпча на едно място и трябва нещо друго да направя. Кривата тръгва надолу. Еми да, сега в крайна сметка можеш да вървиш постоянно нагоре, но трябва да си толкова отдарен на това и е постоянно да се обогатяваш, да ходиш по такива кемпове, уоркшопи, аз нямах тогава възможност и станах малко еднообразен и се усетих и просто на къде да поема. <съкъм> на Майтап направих прословотото видео Разликата между мен и майка, което беше всъщност първото <съкъм> такова видео на забавна тематика. Как влизам аз, когато майка ми спи, знаеш, нали? Тихичко да не събудиш такова. Тя как влиза с просмокачката, кюта, пата, ало, Илянче, да, кафенцето слагам, няма. А, ти спиш ли? Не, не, видя. Тъй да, да, чакам, тай слагам. <съкъм> и това видео гръмна. И аз викам, о, ето и ще правя сега. И врат ме тогава ми вика, добри, каква ти е файдата сега да правиш тия видеа? И аз нямах отговор на въпроса му, имам по-голям брат. Но в, кра... в, крайна сметка, без да съм го осъзнавал, някак си си постелих една добра база от последователи, от хора, които ме следват и гледат това, което правя. И в един момент, като се появи тъй наречения инфлуенс маркетинг, О богове, аз имах една добра основа, на която да стъпя и директно почнах да бера плодовете. <към> <към> ти не си го направи <към> първосигнално просто за да печелиш от това. Не, да разбира се, бил само начин на забавление. Не, аз се хранех от а, коментарите на хората, от лайкчетата. Не, не го крия, няма какво да, да си го крия, защото в началото то това ме хранеше. Да има лайкове, внимание. Кой не обича внимание? Ти си бил на 20 някъде. Да, даже по-малко. Да, всъщност точно така. Края на училищните ми години и началото на първи, втори курс. Да, значи около 21 годишен. И там някъде, като почнаха тия неща и после, сега с тези инфуенсърски, Има много хора, между другото, които а, мило и драго дават, нали, да са популярни, да изкарват пари от инфлуенс маркетинг и. Абе на всяка цена, а то не трябва в живота нищо да е на всяка цена, като е на всяка цена някак предобреш манджата, поне аз така се мисля и не вървят нещата и в крайна сметка при мен може би това, че не беше на всяка цена ми помогна и хората, брандовете като почнаха да пишат никога няма да забравиш, се. слушай и ти пишлеме да ти разкажа, <съща> ти не ги знаеш Тиара. макар че ти, си, ти, ти не си много по-малък от мене, ти просто не, си тройки. запазен аз съм 9-2. Е, ба, ти вампира, ти за си толкова запай. Вижте, бели зъбки, ватко, опаната кожичка, патент, па тук вени, щом се видят, значи няма мъзнини под, под много. Само ти кажа, имам два бели коса, ма и много страдам. Та, Време на време си късам. Да. аз по брадата имам. <coughs> Както е. Та не си по-малък, извинявам, се, си, си мисля, че си по-малък, ама само една година нищо не е. А, забравих си мисълта. Значи там, да. А, когато аз правех тези видя uh, uh, и си поставих тази основа. Сега uh, е много по-различно. Сега младите искат на, на всяка цена, ще си купят прено последователи, ще направят някакъв скандал, уж неволно ще спуснат някой порно клипче, нещо с което да, да, из... да, нещо да се случи, бе. дупенци ще снимаме онли ще направим цицка, нещо да, да, да бутна врачи, да ме забележат, да направя на 10 000 последователи, белким някой там ме забележи за реклама. И това е малко тъпичко, и затова хората гледат а, с насмешка над а, тъй наречените инфлуенсъри. А за, заради такъв тип а, хора. Знаеш ли, много от тях не осъзнават, че един такъв малко по-пиарски, по-жълти, по-. Остър и радикален ход всъщност краткосрочно може би повишава популярността на някого. Дългосрочно ти влияе изключително зле на реномето. Абсолютно. И ти и аз знаем формулата. Знаем mm -hmm. какво да направим, но не го правим. Ти да кажем имаш страхотното умение да правиш така наречения family friendly content. Mm -hmm. В смисъл няма къде да те хване човек да... Да те изхейти, да каже този тук как говори. Ако вляза в Биг uh, Брадър да кажем, веднага ще намерят за какво да ми изкарат кирливите ризи. Всеки си има кирливи ризи, няма начин. Не, не, просто <къкъм> като публичен образ, Е, да, независимо, да, положителен образ. Да, а? независимо, че uh, това, което правиш не се възприема от абсолютно всички клетки на обществото, а той няма нужда. Да. Или пък всеки да се забавлява на твоите видеа, или на които и да е други, то е абсурдно. Но въпреки това, реномето ти е издържано. Да, да. Има, има хора, които наистина станаха доста популярни с някакъв вид скандал, дали ще а, нещо там в личния живот, някоя раздяла, Дали ще бъде изневяра, дали ще бъде някаква показност. Всеки по различен начин търси. Никога не съм искал скандала, за да бъда за да имам популярност. Много ми е лесно. Мога да си пусна домашно порно видео с жена ми, примерно. Хоп! Айде на следващия ден по всички медии и к'ва ми е файдата. Или и да се и... снимам с някакви прахчета лица, шмъркат през носа. Ще изгориш като факло. Да, глупост, глупост на търкалета. Но всяко чудо за три дни е в България. Това не трябва да се забравя. И колкото бързо Клауда и вниманието идва при теб, толкова бързо и се заминава от България. По-добре е да бъде постепенно, според мен, да се развиваш да. с добри е, инструменти, за да останеш, отколкото с някакъв скандал. И ти си открил наистина една отлична формула за това как да си автентичен пред своята аудитория. Наистина да, да даваш малко информация, било то снимки или видеа от личен си живот, но без да се прекрачва някаква ам, тънка граница между личното и жълтото вече. Да, искаже се. Да, защото аз от себе си наблюдавам. Когато съм в един образ на създателно съдържание, да кажем в подкаста, mm -hmm. това си има някаква своя аудитория, но когато дам малко от себе си, кажа нещо от... От себе си наистина под формата на статус или кача някоя снимка, да кажем, с роднина, веднага виждам изключително повишаване на реакции, интерес mm -hmm. на хората. Точно защото успяваш да дадеш нещо. От вътрешния си да. скрит за другите свят и не го правиш по непременно по някакъв показен начин. И за това а правя препратката към твоите снимки, ако щеш по търлици. Да. Ти много често даваш неща, да. които обикновените инфлуенсъри няма да ти качат. Да. Как са на баба, при баба си и дядо си на село. По-скоро логиката на повечето е, дай, тук ще си снимам циците на басейна в Дубай. Да, или ще сложа uh, репликата на Прада да съм по-фенси, да, по, да ме харесват, да искат да са като мен. Нищо съм се купил от Турция за 100 лева, ти не искат, да. <съправда> да, А, Между другото, много си прав, личното в социалните мрежи много се харесва на хората, много се припознават, но сега всеки ще каже, о, щом това вари, аз утре отивам на село да се снимам по търлици. Да, ама няма да ти повярват хората, защото целият ти фиткът е пълен с лукс и в един момент да отиш там да се снимаш на село по търлици, а, не е релевантно и няма хората да ти повярват. А при мен, е обратното. А, аз съм си селско момче и никога не съм го отричал. Просто отидах в големия град и като си в големия град, най-логичното е от време на време да се озоваваш на някакви по-лъскави събития, да се запознаеш с а, хора от тъй наречения шоубизнес и хора с а, някакъв статус. Но това не може да, да промени, ако Свенако ти не го пожелаеш, не може да промени съществото. Тя аз не искам да ми, да ми го променя и да съм си селско момче. Така ме знаят хората, така са ме приели. Просто, примерно, скоро качих, не знам кога ще излезе предаването, но може да монтирате, даже няма проблем от профила ми да вземеш една снимка с Надежда и с Матей на село. Едеме супа топчета. А го видях. А, така. Еми ето, един пост, а, който направи 20 000 лайка, просто е с супер гадно качество, без ефекти, без грим жена ми, без печка абсолютно... Печка ма имаше на бекграунда? И... Не, нямаше печка отзаре, имаше вестник Трета възраст, дядо е... <laughs> на, на дивана беше го сложил и, Съмно. и родопското постеляно. постелено. Абсолютно автентична снимка. Хора, всякакви, харесаха снимката, да не казвам нали, по име, но хора с много висок статус, с възможности, които се познаваме и се следваме, което какво говори? Че тези хора харесват това нещо. Всеки го харесва, защото. И се припознават. Да, защото българи не, не смяташ, че ние сме с такъв. такъв такова ни е битието. Ние сме с някакъв селски народ. Това си ни е в а, културата останала някак през времето. Не е ли така? Така е, приятели и всъщност българи на. 100 години назад е имал свещена връзка с земята mm -hmm. и с обработването на земята. Той да има възможност да се труди, да работи yeah. а, с под началото, пък после да седне, и да, да си хапне и да mm -hmm. му е вкусно. Това си е било в нашите Това е съзнания. Е било, да. То е било закодирано. После идват едни много приятни червени момчета, които изтръгват на сила земята от хората и ги вкарват отново насила в ткзс е да. Така че тази връзка между българин и село, българин и земя, в момента е малко нарушена. Еми да, нарушена е. Аз между другото, в този ред на мисли аз не съм се отказал от тази идея, просто е много трудно. Искам да си купя няколко декара земя, просто да имам едно парче земя, да знам, че на тази планета има едно парче земя, което е мое. Защото, по стечение на обстоятелствата, нямам нищо завещано от баби, дядовци и така нататък, просто защото <към>, имахме, примерно баба ми и дядо ми на село имаха 40 декара, са ми разказвали. Наскоро се говорих с дядо ми, дядо ми закъса с едното око, отлепи му са речената, някакви операции му правеха така и не прогледна с това око. А, продараха сумати декари, да кажем 20 от тия декари са ги продали за няколко операции, овцете си продаде, нищо не стана с това око. После баба ми е лека и пръща споменавам, тя пък беше онкоболна, айде и там нали, по химиотерапия работи и, и за да ни помогнат на мен и на брат ми, докато бяхме студенти да ни изтикат, както казваха те, <към> защото сме с един родител, да помагат на майка ми. И от някакси тези земи се разпродараха и отидаха нали, не за лошо, просто така се случи. И ако примерно сега много хора, които гледат това видео, ще кажат, те ми аз да се оправя баланчето, примерно. Аз пък имам завещани, примерно, от, от баба ми и дядо ми. Знам, че 100 декара има за мене, както да ги погледна, остават. Което е супер. По 70 ля на рента на декар са, колко идва, 100 декара, 7000 лева, да. 7000 лева, всяка година е така от да си вееш краката на дивана. Има такива хора, които имат късмет. Да, да, ли да. Ли си това, че микрофоните са чувствителни. А, бе, ни ти да ми викаш. Добре ли е това режисера? <съква> <съква> нали са роде, бе? Нали са роде? Богата фирма се, трябва да не е проблем. Ще се. А, та... Иска Искам много да си купя земя, но много трудно се намира. Право насякъде купуват земя и насякъде, ако се загледаш някой път като пътуваш, купувам земя, купувам земя. Много рядко има да продават земя. Насякъде всеки иска да купи и най-често най тия частниците, големите а, кооперации, детсът, а, големите риби, те веднага отиват по къщите на бабите и ми скупуват земята. Пък аз просто искаме така да си имам 20-30-50 декара. Тоест, това го разглеждаш като инвестиция. Да, да, като инвестиция. Аз винаги съм, аз винаги съм инвестиционно настроен. Аз мога да хоря с едни маратонки 5 години. Докато не се скъсат. Да, но всичките пари, които изкараме с жена, ми ги реинвестираме в, в нещо. Виж, това е поначало страхотно. Да, да, в смисъл, да. Всеки значи, млад човек би че... трябвало така да разсъжда. Значи, че имаш някаква елементарна финансова култура. Да, не съм убеден обаче, че точно това са земята носи максималната доходност за твоята инвестиция. Знам. Можеш ли да кажеш повече? За да, да, да. Знам че, знам, че там няма да е голяма печалбата. По-скоро аз ти казах идеята ми. Нали, навил съм си го на масрафа, да знам. Кеф ме някак идеята. Да, да знам, си, че е мое. Да. И да знам, че има някакво парче земя от тази точка, не че ще направя парите от толкова пари от рента и така нататък, по-скоро, ако трябва да малко да конкретизираме, ако трябва да говорим за инвестиция, в София, например, най-логичното нещо и най-така, аз не съм рисков играч, най-малкият риск е в имоти. Защото смятам, че колкото и да имам балони, нетърсене, ще спаднат цени и не знам се още какво, Последното място, където ще удари тази криза е в София. Нека не се лъжем. Това е факт. Да е така. Защото хората, ето и ти си от търговище, аз съм от, от Попово. Кой къде е учил, какво е правил, Тук сме в момента в София. И ще продължава да е така. Софиянци, кореняци ще се махат най-вероятно от София. Други от провинцията ще заминават в чужбина. Но ще и в София. И още взето, ако това е, ако това е България, а това е София, половината, една трета ще останат в цяла България, втората половина в чужбина, третата половина ще отидат в София. И в София последното място, така аз си мисля, последното място, където ще удари някаква криза, особено пък с имотите, ще бъде София. Не съм брокер, не съм толкова разбирач, но това, което съм и което съм се интересувал, смятам, че е така. Има и нещо друго. Да. По принцип, Народът ни, точно заради тези 45 години, а, червена радост, защото тогава първо нямаш възможност да си купиш каквото идея, нямаш инвестиционни продукти. Имаш пари, няма какво да си купиш. Ти не можеш да създадеш бизнес, нищо не мога да можеш да направиш. Може да. къташ само парички. Скъпи приятели, почти 70% от зрителите на канала чефо все още не са цъкнали бутона абонамент и съответно камбанка. Това е до някъде радващо, защото това значи, че достигам до нова публика. Но ако искате да ускорим процеса на създаване на съдържание и да ви върна обратно качество и количество от заплашителни размери, Абонирайте се за канала. Ударете една камбанка. Благодаря. Велики сте. За една лада след 15 години. Това са ти опциите. И ние нямаме наистина финансова култура. И точно заради това нямаме умението, не знаем какви са инвестиционните продукти, които са възможни и могат да ни доведат до, ня до някаква доходност. И се спираме на имота. И ние също имаме една такава много сериозна връзка с имота. Аз да си купя на детето да има къде да живее. И точно заради това и точно защото в София тенденциите са такива, се получава сериозно търсене на имоти тук и предлагането съответно се вдига, но за това се вдига и цената. Просто се получава един такъв дисбаланс и ако ограмотим финансово българите, ако те започват да инвестират в акции, в облигации ако щеш, дори в крипто, да. в смисъл има много варианти, дори в земя. Mm -hmm. Цените на жилищата няма да се покачват по такъв да, начин. Но просто просто... масово хората не знаят в какво да инвестират. Еми, ето, аз съм точно такъв. Аз съм, аз съм много праволиние, много поразсъждавам на нещата. Като не разбирам от нещо, не се хвърлям там. И времето, према, в което трябва да инвестирам, за да, за да разбера материята криптовалута или акции-облигации, времето, което ще трябва да инвестирам там, мога да го използвам за нещо друго. И смятам, че. Uh, в, имота, в имотния бранш не ми трябва толкова време да, да изчета света, за да мога да направя тая крачка. А за мен е времето е най-ценният ресурс. Разбрал съм го вече преди доста години и затова смятам, че има достатъчно други хора, които. Има много хора, които вече инвестират в крипто. Младите особено разбират. Няма лошо. Там е много опасно. Еми, опасно е, Болитим да. За мен е да. малко си, е, там си е хазарт сега. Не, че имотния бранш не е, но. По, по-низък е риска. Аз съм винаги, пак ти казвам, аз не съм рисков играч. Търся минималния риск. Може да е минимална печалба, но и риска да е минимален. Аз не искам да стана от днес за утре мултимилионер. Аз обичам стъпка по стъпка, защото достатъчно съм мизерувал, Нямам проблем да помизерувам още някоя друга годинка. Нали вече има, има светлина в тунела, слава Богу. А, така ми се разви, разви живота. Но нищо не ми е на всяка цена. Полекичка, полекичка. Между другото, бих ти препоръчвал, наистина, ако имаш време, да прочетеш, да кажем, за акции, облигации. Чел съм за злато, между другото, да инвестирам в злато. Но... Ми много му играе цената, по принцип. И не е лошо да се инвестира в злато, защото пък когато има големи м... световни кризи, инфлация и да, нататък, то си държи. Е... Mm -hmm. А и си е страхотен вариант за хеджинг. Мисля, че така беше термин. Не бъркам, нали? къта не. Mm -hmm. Но въпросът е, че да кажем с някои продукти в, на, на фондовия пазар можеш да си докараш доходност от порядъка на 10-15% на година и ти това, което ще си направил е просто да сложиш едни пари. И те да се увеличават след. Това. Ами. Аз Не е чак такава да, инвестиция, да, това да. искам да ти кажа. Е това, което го казваше много хубаво, просто нямам, нямам такива хора, до мен, които да ме светнат малко повече, да ми ги обяснят. тези работи да ме зарибят наистина да го. И тук правя едно продуктово позициониране на епизода с Жоро Захариев, един прекрасен млад мъж, който стана CEO на годината mm -hmm. в България mm -hmm. за, за, за тази година, той ми гостува преди три епизода. Има финансова академия, която цели абсолютно да те ограмоти от до, и тя е безплатна. Естествено mm -hmm. има и платена версия, но безплатната ще ти бъде абсолютно достатъчно. Ще ти изпратя после лица за зрителите, може да погледнат епизода с Жоро Захариев. Добре, добре, заинтригуваме. Аз няма да ти давам акъл, защото по-добре <laughs> да го видиш от професионалисти, нали, да. ще направя един дисклеймър. Това не е финансов съвет. Да. Та, да, направихме едно много сериозно отклонение, защото бях тръгнал да казвам нещо, ти после се порасея. Прощавам ти. Няма проблем. Добре, извинявам се, повече няма така. Да, Стигнахме до там, че имаш милион и половина последователи в социалните мрежи. И те определям като човек, който наистина си достигнал в всяка къща, най-вероятно. Или поне в три четвърти от къщите и апартаментите в България. Но, искам да те запозная с две тенденции, които ми направиха впечатление малко в един по-друг контекст. Mm -hmm. Но малко преди да се срещна с теб, сега моят човек ще ги покаже на екрана. Това са две изследвания на Евростат, относно е, онлайн съдържанието, грамотността. Mm -hmm. Ето сега, това е едно от първите. Това са хората, които имат а, процента на хора, с дигитални умения през 2023 да. за Европейския съюз. Както виждаш на последно място са Румъния и България, ние сме предпоследни, ако можем още да се гордеем с това. На първо място са логично и най-богатите държави. Финландия, Ирландия, Дания. А защо Дания? са отделени Норвегия и Швейцария там? Ами защото те много добър въпрос ми задаваш. Швейцария не е в Европейския съюз, може да е отделена по този параграф, може би така са си пожелали. Да, да, да. Okay. Okay, okay. <сът> Те се цепят. Въпросът е, че. А, е, ето го, Basic Overall Digital Skills. Добре, Базисни си. дигитални умения. Ние сме с Румъния на последно място. И това е в още един контекст. Нека да видим и другата графа на Евростат, защото много си искам да си го коментирам с човек, да, който да. го гледат милиони и половина души. Младите. Хора, между групата 16-29 в Европейския съюз, които проверяват дали онлайн съдържанието ага. е вярно и дали го дава очекват с други източници. Отново, скъпата нам България е на предпоследно място, тук Румъния е по предпоследна Кипър са последни. Но отново виждаме, че най-богатите държави, като Финландия, Нидерландия, са на първите места. Mm -hmm. И... и забележи Харватска на, на трето място. И Харватска, да. Аз много им си симпатизирам на Харватите, понеже Уникална бил. Държава, да, съм. и ти си бил. Е... Не съм бил, но знам, че е много красива. Лионел Меси хори там да почива, само uh, това ще кажа. Фанта... Е, няма да ти дойда на Китен, mm -hmm. естествено. Mm -hmm. Фантазия е Харватска, препоръчвам я. Та... Моля те, дай някакво мнение, някакъв коментар. А... Веднага в този контекст, не знам дали си чул по радио. Аз е, слушам радио, хаос радио, да не казвам кое е в колата си. И пара, така периодично ми тръгва някаква реклама, която е изцяло, е, мисля, че е от СЕМ или не знам. Е, става въпрос за това хората да проверяват информацията, която, защото ни залива постоянно. Чува ли се тази реклама? За дезинформация, да. да, да, да. Това, е, това е страхотно, че пускат реклама, където казват да се проверява информацията явно възоснова на ето тези е, катастрофални резултати. А... Какво <към> да ти кажа? Ако трябва да съм максимално честен с ръка на сърце, си признавам, че аз самия много рядко ще се сетя примерно, да, да проверя нещо дали е вярно или не. По-скоро разчитам на, на това аз какво си увещество имаме. на ледо Ако наистина имам някакво съмнение, веднага проверявам, но в повечето случаи си мисля, че всичко знаме едва ли не и не проверявам. Грешка е явно, очевидно това е грешка. Ам, пак казвам. А, о, това пак казвам като. Ей, футболист. Това е. Право си е номажи с лайна по стената, толкова да. Пак казвам или как да кажа. Или играем матч за мач. Да, или тъй като, тъй като жена ми го използва, това е поразен израз, тъй като. нали? Да. И. А, как ти ден? Трябва. Трябва да се проверява. А, казвам ти го в контекста на това, че наистина ти имаш огромна аудитория и mm -hmm. те призовавам от трибуната на канала Чефо да повишаваш вниманието върху този проблем. Защото истината е, че точно заради тези статистики ние ставаме все по-неграмотни. Между другото, българите са и на последно място по функционална грамотност в Европейския съюз. Функционално грам... грамотен е човек, който може да събере а, отделни факти и да ги свържи смислово. Тоест, ние може да сме добри на дати от историята или на някакви статистики, но трудно можем да съберем две и две в преносен смисъл. Да. И, и вярвам, че когато повече хора с такава огромна аудитория по някакъв начин ни насочват към, към правдата, към истината и към важни теми като това. Аз съм убеден, че и картинката около нас ще е по-различна. Хубаво е, че първо, че ти даваш тон за песен с тези данни, които си признавам, че аз също не знаех. А, а от моето съдържание, ако трябва да конкретизирам, винаги. Това, което съм давал като информация или като реклама, ако щеш на някакви продукти, е било така както е. Аз вече имам лукса, както обичам да казвам, да подбирам това, което ще рекламираме. Ако нещо не ми хареса, ако преди съм се хващал като удавник за сламка и съм казал, този продукт е невероятен. Нищо, че даже не съм го употребявал. Правил, правил съм го. го, да, правил съм го и не е лошо човек да си признае грешки. Това е грешка и аз си го признавам. Но съм имал някакви, ако въобще може да се нарече извинителна причина, че съм нямал тогава, примерно, финансова възможност, са ми трябвали пари да си платя найема и са ми предлагали да кажем 40 лева за първата, първата ми реклама беше 40 лева за една снимка за подраза избелване на зъби с активен въглен. Знаеш, она е черната. Да. да. Прати ми една позната такава пудра, каза, ще дам 40 лева да направиш една снимка и викам, да ме, няма проблем. Аз естествено престига, веднага се снимам и казвам, благодаря на тая паста, са ми толкова бели зъбите, те просто си бяха бели. <laughs> да. И ето това е заблуда за хората. Дали работи тая пудра, дали не работи, няма как да се знае, няма кой да провери и аз вероятно нали, излъгвам и лъжа хората по този начин. И ето в такъв момент е хубаво човек да се провери информацията, а ба тия продукти вършат ли работа в последствие започнах да я използвам. Слава Богу, върши работа, наистина има ефект. Ползвал ли си така подра? Не. Тя е чисто, тя като почнеш да стъркаш зъбите се едно с сода. И ти става черно в устата, обаче. Въглен, да, да. Активен въглен. И това избелва зъбите, колкото и парадоксално да звучи черно, пък да ги избелва. Но тогава направих рекламата без да знам. Тоест, това можеш и да е неправилно. Докато сега вече аз нали, си имам вече и агент, който се грижи за тези неща и ме пазят от а, това да не се изложа и да не се злепоставя пред хората и да не навредя в крайна сметка, защото както каза ти, това са толкова много хора. Много ми харесва така, силно в 3 от 4 къщи си влизал. Нали, образно казано. Може би от 3 от 4 жени, не знам. Не <laughs> е, беше то като бях. Едно време. Ерген. Да. Да така че трябва наистина да се, да се внимава, колкото мога се стара да дам. Винаги съм се старал всъщност да давам добър пример. Ама, бе понякога, не знам, гледам ги тези данни човеки, Ама ай да не сме толкова черногледи, дай някаква хубава статистика. Има пък толкова статистика, където сме на първо място. Но, разбира се. Но нека да зачекнем проблемите. Ето, това. например, на първо място сме по жертви на пътя. И виж. Не, бе, там състезанията о... по математика, това нова, винаги сме на да, в черните си, си, места. Има си. А имаме а ти си, много... дошъл в канала, че от тук не е само да рисуваме розови облаци. Тук трябва да са с голямата болтия, И, нали? Да, да, гърме някаква информация тук, да бия. Правилно, чана, правилно, Защото... правилно, правилно Толкова правилно. всичко е ха-ха-ха-ха-ха, тук се заливаме, а кажи сега тук на това участие как се <laughs> Да, да, Ми да. сори, брат, аз не съм така те викнал е. за това. Така е, така е. Мен ме вълнуват малко по-различни неща. Господин а, оператора може вече да пусне заставката, че това малко ме дразни. Наистина да. стига толкова Така ли се казва предаването? Треба едно на едно. Да, да. И винаги съм отказвал да ми гостуват двама. Така не, само, Защото ми е свидно да купувам в трети микрофон. Нали? И трети стол. И трети стол. Това няма да си го позволя. Макар, че то може да. В България, Къде да седна, какво да ям къде да хоря, не съпита. пита. А. По принцип не обичам да става говорилния. Обичам uh -huh. наистина. Единия да каже по да каже. Защото другото, нали, знаеш как се получава. Един тръгва да казва, другия мълчи. Чуди се кога да влезе малко е по Да, да, особено. да, така. е. Много е. гладко ми върви с теб и наистина е удоволствие. Ето веднага поглеждаме. Не, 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 не ми казвай. Нали, no. Това е като с а, филма. Добри. Никога Добре. не трябва да гледаш колко става до края на филма, защото се разваля цялата магия. А, искам да се върнем все пак и на, на, на твоите начални моменти. А, ти си роден в Попово, а, в търговище ходил ли си по някаква линия да учиш? Мисля, че от Попово директно в Горна. Не, в търговище не съм учил, похорих при, при, баба ми и дядо ми, иначе ваканциите. иначе от Попово в Горна Оряховица, от Горна Оряховица в Варна и в Варна София. Да. Най-общо казано. Е, аз пък съм от Варна, така че много са сходни, моментите. Бе. Тоест ти се роден в търговище, но си израснал целия живот във Варна. Майка ми е от търговище, баща ми е от Варна. Да. Mm -hmm. И съответно гимназията пък съм си я е карал в, във Варна. Ти каква гимназия си завършил? До седми клас в Попо, в е, стандартна гимназия. Не, това е основното. А да, след образование... това в, в, в Горна Оряховица, между другото в Горна Оряховица в гим... професионална гимназия по електроника и електротехника Ломоносов. Тя е към линията на ЮНЕСКО, доста профилирана, доста така хубава гимназия. И там бях със специалност компютърна техника и технологии. Логично след това към техническия във Варна а, автоматика и съм инженер по професия. Бра! Както ме гледаш? Бра! Без един ден работен стаж. А интересно ли ти беше въобще това нещо? <laughs> Не, но го разбирах. Защото аз съм, смея да твърди, колкото и не скромно да звуча, аз съм много sharp mind. И ли си? Съм... Ами да, всичко, някак даваме се, с се захвана, не мож... няма нещо с което, до което да съм се докоснал и да кажа не мога. Няма, просто наистина няма. Квото съм го пипнал, успявал съм да го науча до едно адванс левел ниво. Ти понеже казваш, че си много схватлив, не знам обаче дали си пробвал балет. Е, не. Един и деветесет, Дангалак. Ти е пробвал е ли си? Е Ела в надфиз да видиш часовете с класическия екзорсист. Как сме се разтягали, колко ми е било трудно, особено като съм дюстабан. И да трябва да правя едни такива движения, Уа, болки в краката, а то са крясъци, само едно пиано, като в хора се чува. На което... Това е задължително ли е? Да. Ба,ко, Знам. И на мен ми беше deal брейкър И въобще не знаех, че има такъв час и трябваше 4 години Яс да го бутам. Съвъзна. Отврат. Та, така че не са прена много схватлив. Това исках да кажа. Да, да, да. Те си в <съща> Ама между другото, аз мисля, че не съм го казвал никъде. Аз мислех да записвам, между другото, надпис. А, като бях студент, а, се спомня, че казвах на майка ми, че не ми се учи за инженер, защото няма да го работя. Обаче тя ми вика. Завърши го, защото така и така даваме пари сега за семестри и така нататък, после като искаш запиши надфис, ава, вика майко аз съм на 24 като завърша, те първа да ходя в надфис, там още 5 години да се аз на 30 години ще изляз дърт актьор и те първа да се чудя на кариера за хвана. Викам, ту за всички е ясно, че няма да стане да запиша в надвис. Първо завърши той е хубаво, завърши го и какво Стоих, в прашлясва дипломата в Шкафа. Единственото хубаво нещо. Не единственото, но едно от малкото, защото наистина са малко положителните неща от това, че съм инженер, е тъй наречената инженерна мисъл, която въобще не е за пренебрегване и наистина научавате някак несъзнателно всички преподаватели и доценти в техническия да мислиш по един малко по-различен начин, да трептиш по една различна частота и това нещо жена ми най-много го е усещала и най-се е впечатляло, как наистина в дадени моменти ми изникват едни такива гениални идеи и благодаря на тази прословута инженерна мисъл. И аз много пъти съм се чудил как така наистина. Аз съм се впечатлявал от себе си, но явно наистина това е един от малкото плюсове, че те научава да мислиш, да разсъждаваш логически. Можеш ли да конкретизираш малко повече за тази инженерна мисъл, понеже ми стана да опитам? Пример, честно казано, не мога сега да ти дам на примависта, но Логично, а, скоро от, а, от, битовия живот, да кажем, в къщи, ако нещо се щупи или на малкия е някаква играчка и надежда, примерно, е така, ще стои, няма да й дойде никаква, нито една идея как това нещо може да се оправи, освен ако не го хвърли в коша и веднага ще му намери. Готово е решението. Докато на мен само в рамките на 5-7 секунди ще ми дойдат поне три варианта, по който да я оправя тази играчка. Дали с някаква хартика, някъде ще бутна, там ще завия малко лепило, ще натисна, ще подпра е ние такива неща, разбираш и той мозъка ми вече толкова, защото това в университета който е инженер извинявам се, който е инженер и гледа това, а, този подкаст ще ме разбере, просто там, там няма какво да препишеш в техническия университет, там са само нули, единици, вероятност теория на вероятностите, тангенс котангенс, а да, и трябва, а да да, да е, нали, настръхваш, да а, и само, а, трябва да наистина те научава да мислиш логически как да стигнеш до решението на данен Задачи, защото то, там, освен че имаш три висши математики, три части техническа електротехника, да, и всякакви не такива неща, и това те, те кара всъщност наистина да мислиш логически и в живота много ми е помагало, наистина, много. Но и ако аз попитахте, защото супер осъзнавам колко е важно, къде си учил, какво си учил и колко ни формира това, аз понеже наистина съм имал шанс. Да съм бил малко по-осърден, да кажем, в 6-7 клас за тези изпити. Пък да ме приемат после в една от хубавите гимназии в града, и в момента си виждам средата, да кажем от гимназията. Наистина, това са хора, които са се реализирали mm -hmm. малко или много в едно или друго направление. И това е супер! А, показателно за това колко е важно понякога. Толкова ранно усилие, като да кажем на един седмокласник, как може да ти предопредели в последствие целия да. живот, mm -hmm. средата, защото Более. тя е супер важна човек. Особено за тези ранните години, тези формиращите години, да. когато, ти, когато те пере пубертета. Аз просто съм случил на читави деца. Генерално, сега на всяка да има питам, роди. Смяташ ли, че наш, това нашето поколение е било така успешно? Така като защото викаш, виждам ги сегашните ми връзници, да разбирам, че сте правили някакво събиране на класа, на випускали. Не, но аз все пак следя... имаш контакт. да следя кой на къде върви. Голям Генерално процент от тях са реализирани. Така, усещането ми, че да, не са някакво имани. Това, е това искам да разбера, защото аз лично не знам. Голям, изпуснал съм нишката с повечето, и нямам представа. Но, но аз също смятам, че голяма част от тях са се реализирали от моите връзници, моят набор. И което е добре, явно сме били добра, добро от добро тесто. Да, и за съжаление, това е един от сериозните проблеми в държавата. Няма а, шанс за равно образование на всички деца. Има големи дисбаланси. В а, елитни гимназии, по-профилирани, съответно, някакви различни други училища. И съответно това създава едни корено различни хора. Mm -hmm. Но това е една много по-дълга тема, която те първо ще говоря с един гост. Една скоба само учил ли се, т.е. подготвил ли се от тези вестници кандидат гимназист? Или не ги помниш. Помниш ли ги? Имах ти скобата, брат. Извинявай, че напсуваха, ама не. Не, Академия, не ме Защото казва седми клас, пак точно тогава аз а, а, се подготвях точно такива вестници. Имаше кандидат-гимназист. Ако после при монтажа, ако искаш, напишете в интернет, служете една снимка, ще ме интересува на хората. Той е вестник. А... Нашите набори. Чакат. мен ми е много интересно, искам да го видя. Че е сега. Кандидат-гимназист. Много яко. Те вестници, знаеш колко са ми помагали. Като бях по-малък вестник. Хорих с брат ми до Репа и от Леличката се окупувахме. Ето го. Ето, кандидат гимназист, Знаеш колко полезна информация имаш за матурите, за всичко човек. Най-важното събрано в брой излизаше вестник. Представяш да си купиш вестник, да си ученик, да си вестник, да учеш. Кандидат Гнемназ, лива, брат. 4 марта 2002, цена 50 стотинки, Жестока история брат Де ми двамата много сме се подготвяли. Човеки. Брат ми си ги купуваше, той се подготвяше, после ги запа... брой не пропускаше като списание, като колекция, му беше, всичко беше пребрано. Идва моето време да се подготвям след седми клас, там нали, завършва основното образование, варят се тия весенци и почват да се четат от мене. Много, изключително полезно, благодаря на тях, влязах в училището в Горна. Тук ако ще ставаме сантиментални, направо шаут-аут на всички деца на 90-те и да те попитам, ти случайно да си купувал списание Писимания? Писимания? Не. Не? Обаче го знам. Знам го. Е, как? Как аз нямах търпение. Та, това беше едно списание, уважаеми зрители и слушатели, в което винаги имаше по един диск, CD диск и а, има някакви дебилни сме, да. игри вътре. Да, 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 сещам се. Но, сега. Но ти... ние бяхме по-зарибени с брат ми на Клуб, Знаеш ли го Хайкуп? Помня го. Помниш ли го? Okay. Добре. Еми Клуб си купувахме, там не пропускахме брой. Но писимания, да, сега сещам, имаше игри на дисковете някой път или филми или какво слагаха. Какво слагаха на тия дискове? Грички. Да, имаш ли някакви софтуерчета? Нямаше ли някакви че А, къде е софтуер, бе? Де, Да, знам, имам някакъв такъв спомен, може Антивирус. да се <сък> <сък> Но това е страхотен спомен от тези години, когато отворих PC Mania и е, така, Е, защото гланцирано и хубаво ме е, газарика vale. беше, да. Това е миризмата на първи учебен ден. Да, защото то беше в целофанче за затворено и мерещеше на, на, на скъпичко. Да. Много яко. Ти имаш ли възможност в момента да четеш писания, четеш вестници, четеш генерално? Вестници с писания, честно казала, не, защото нови... аз като цяло новини... Телеви... Телевизия не гледам. Значи телевизия гледам, за... аз съм... Това ми е хобито, да гледам спорта. Ако някой обича да... да ходи на кино, да се разхожда в парка с приятели, аз обичам да си гледам спорта през почините дни, така разтоварвам, така се изключвам, затова гледам телевизия новини м до толкова, че да съм информиран, нали, защото все пак съм млад, млад, човек, трябва да знам. Чат, пат. Еми, да, да имам някаква ориентация какво се случва все пак в държавата. Но гледам много, много да не се вглъбявам, защото точно заради това, което говорихме, защото масово информацията а е дезинформация и не е правилна и е лъжлива информация и търся само някакви източници които са с нали достоверна информация и те все по-трудно са намират тия сайтове и места откъде да разбереш каква е истината той да има такива сайтове те веднага ги шадо обамват големите риби Довърши, защото следващата скоба, която ще отворя е много в посока и ще е важна. Това да кажа и за четенето обичам да чета такива биографични книги за живота на, на личности, които наистина са направили нещо съществено, за да черпя от, от тях вдъхновение как мога да развивам себе си. Може да научиш много от такива гениални хора. Веднага ти давам пример, ти го знаеш това най-вероятно, защото си умен човек, за разговора между Чарли Чаплин и а, Айнштайн, когато се срещат, а, мисля, че на Нобеловите награди през не знам с коя година, знаеш ли? А... Да, но припомни. Ами да, просто а, Чарли Чаплин казва на Айнштайн, ти си невероятен, защото казваш хиляди думи, никой не ги разбира, но въпреки това ти се клани целият свят. И той му казва, ти си още по-велик, защото пък не кажеш нито е една дума, но всички те боготворят. Това е сега. разговор между велики умове. Какви личности да. има. Направо настръхвам, какъв трябва да си, колко извисен, за да, за да знаеш в правилния момент с едно изречение как да, да поощриш човека срещу тебе. Уникално. Ето за такива хора се заслужава да почетеш малко за тях, за да се обогатиш и да се вдъхновиш. Благодаря ти, че го казваш. А скобата ми, която е по повод това как да се информираме и кои... Неща да четем. Аз ще дам пример сега със себе си какво правя да кажем с ситуацията в САЩ. Предстоят избори в момента и сигурно предполагам, знаеш да. как има. То си е направо. Кога като... са изборите? Баш, баш, на коя да. Еми да. сега, след един-два месеца. Забравих им Мале, точно А, Мале човек, те големи кампании. Как е, казваш, едно е след един, два дни, а то е един-два месеца. Кампанията в САЩ по принцип трае една година. Тук е един месец, на там някой пъти две години. Чути ти думал, ще ги гръмне, Как мислиш? Слушай, това не мога да коментирам. Не знам. Е, съм политически да анализатор. <рък> Въпросът е, че аз как се информирам за тези неща. Там си има малко тип партийни телевизии. Знаеш кой е зад телевизията и знаеш какво консумираш. Докато в България. Общо взето знаеш кой е за Телевизията само единствено на партийната телевизия, на Алфа, на БСП или. 7-8. Да, да. Те си дезинформират по други параграфи, но това е съвсем отделна тема. Какво правя аз? Fox News са телевизията, които подкрепят републиканците и Тръмп. CNN е телевизията, която подкрепя, подкрепя Демократическата партия и съответно Камала Харис. Mm -hmm. Аз консумирам. Еднакво количество съдържание от двете медии. И някакси се опитвам възоснова на това съдържание да изградя yeah. своята представа или своя теоретичен избор, ако бях американец. Mm -hmm. Може би аз вече съм си го направил в самия себе си, нали? по други параграфи а, този избор, но се опитвам наистина да хвана малко от всякъде и да не, не рубувам само на на един мегафон. Да, да, да. Винаги, е. Като, просто, е, като второ мнение, просто да погледнеш винаги, да, да не е първосигнално това. А, аз а, си мисля от това, което те попита, значи ти искаш Камала да, да спечели от това, как каза, че не искаш да коментираш. А, аз съм, усещам ги някои работи. Да? Аз виж, даже толкова не, толкова не съм заинтересован а, специално за изборите в САЩ, че дори не знаех. Знаме тая Камала, там в ТикТок ми изляха някакви базици, имитират... А, Доналд e, Тръмп <laughs> и Камаля uh, и оттам знам за нея, но не знаех, че е претендент. Тя не е ли вице-президент? Е, е? отеглиха отеглиха Станута, Байдана. Мемче, да. А, няма да стане. Той вече взял е, да завали. Да. И тя е негов заместник, реално. Така, да, да, да? Ясно, ясно. Еми аз си мисля, че... Що пък да не си, коментирам. си коментираме? Аз си мисля, че... Доналд Тръмп ще спечели заради оная ситуация там с опита за покушение с уа, ушенцето. И според мен това ще му натрупа точки <към> и за това ще спечели. Така се В момента по някои проучвания Камала води с 1-2%. Това с опита за покушение наистина му вдигна доста <към> рязко рейтинга на Доналд и той реагира супер газарски, защото веднага се изправи, надигна и умрука. Да. В смисъл това най-вероятно аз нямаше да го направя. Най-вероятно, ще да се покрие абсолютно легнал. Mm -hmm. Честно, правим, просто в една такава ситуация, според мен, той прояви геройство и начина. Да, наистина, наистина. Впоследствие обаче се случва и дебата между Харис и Тръмп. Да. И, по мое мнение, тя го разкъса. Така ли? Еми и по мненията. А, на много не съм хора. го гледал дебата. Не да. съм. Значи, той доста е... На... Тя доста го е. А, еми, виж. Ами не случайно след дебата Тръмп излезе и каза, повече дебати няма да има. И ами, той, ако беше бил, що ще го каже? <сък> <сък> нали, а има ли е до сега жена президента САЩ май Не, не, не. А, е, ми, това може да е първия, така ли? Да видим, да видим. Ще е интересно А че... Аз се симпатизирам, естествено, всеки човек има своята гледна точка за нещата, но да кажем, в този момент от историята на света, <сък> да? тази партия застава плътно в подкрепата си за военния конфликт на нашата територия, на нашия континент. Тоест .е. подкрепят Украина. От другата страна е малко по-лабаво и затова не знам колко за мен като европеец би било добре това. Ако аз бях американец и живеех в Америка, защото генерално републиканската партия по а, образец и по как да го кажа? Сериотип? По, да, добре, по стереотип тя обръща повече внимание на вътрешната политика. Да. А наистина в САЩ има много сериозни проблеми, независимо, че са световната сила. Може би, щях да съм за Тръмп, mm -hmm. но като европеец предпочитам. Да, защото и аз за нас какво, какво искаме ние? Да няма война, да, да живеем тук спокойно, нали така? Ами а да. не от там, защото всякото и да се говорим, Америка много влияе и много е важно там кой ще дърпа конците, за да, за да няма тук проблеми в Европа. Там да намерят някакъв вариант с. Русия да седнат, да се разберат и да се свършва най-накрая от цялата това нещо. Аз ти. Богове е трудно да, да живеем спокойно, бе мамка, но защото си трябва да сме. Макар, че колко години вече няма войни, дай Боже, имам предвид. Има войни, нали, но няма тези световни войни, дано да не се случва това нещо да го преживеем в наше време. Много ме е страх, наистина ме е страх. Генерално най-често има войни там, където има диктатори, защото там егоцентризма на единия управник е на потрясаващо високо ниво. Той наистина започва да си мисли, че щом владее една държава, може да си вземе малко и от другата mm -hmm. държава. И на този принцип, естествено, не е единствената причина това но много често предразполага обстоятелствата, така че да стане и военен конфликт. Просто се притеснявам, защото покрай сухото и мокрото горе. Абсолютно е така. Благодаря ти много за, между другото, тази тема, че я подхващаме, защото мен ме е яко, бе, брат. Мен ме е яко да говоря за война с инфлуенсър. Ма не така е. Influencer. Кой друг човек ще вземе да те разпитва за тези неща? Да ти вади тук някакви статистики графики, къде е българското население спрямо европейското. Аз, защото съм инженер, не просто е. А, да. да. <laughs> като каза, между другото, че си кефиш на спорт, гледах един твой много интересен влог, нашия е ходил на Формула 1. Жестока история. А, -а, -а. майко човек, това е. А, ти като човек, който пътува, ще го оцениш това нещо. Уникално преживяване тази година беше за втори път хорихме с брат ми. Превърнахме се го като традиция и до година ще ходим. Хубавото е, че имаме възможност да видим нашият млад лъв Никола Цолов, който тази година дори спечели в Унгария. Гледа го Гледах го на живо. Гледах го на живо, видяхме как финишира първи, беше уникално изживяване. Знаеш колко българи имаше? Ако миналата година, 23-та имаше български знамена, сега имаше Петорно повече българи и състезанието, понеже от Формула 3, те са Формула 3, Формула 2, Формула 1 и Порше Къпсирите и са много състезания в неделя, много нали, трябва да се извъртят и Формула 3 като най-ниса клас започва в 8.30 сутринта нещо такова пистата е извън града на Будапешта, ти трябва да станеш 6 с кокошките, да хващаш влакове, да, с влак се ходи до пистата, за да стигнеш на време и ние успяхме да стигнем, което беше за нас много важно. И въпреки, че беше рано ми е мисълта, имаше супер много българи и се прегръщахме и се обичахме всичките. Просто, нали, българите, Кога, в, когато, в такива моменти, на трудни и хубави моменти, винаги са показвали едно обединение. Поне аз така мисля. И това мен много, ме, много ме радва. И когато а, видиш, че от среща българина е интелигентен млад човек, тук някак отвътре ти идва да го прегърнеш този човек. Знаеш, че няма а, комплексарски мисли, а, които да те натварят. <coughs> и видяхме Никола Цолов как става първи. Беше уникално изживяване. Е За съжаление, аз се познавам с него, имам честа, се познавам лично и е страхотно момче и с майка му, баща му, въобще. Семейството много подкрепят, Видимо, е. много се моля и се кръстят това че да успее да стигне до Формула 2. Лично с него сме го коментирали, има според него вероятност и напълно ре, реален шанс за Формула 2 и оттам вече, нали, ако го забележат, макар че те и от сега го забелязват, а, да стигне а... до е... Формула 1. Как се представи той в състезанието? Трябва да го поканиш, бе. Ба, аз го гоня, какво си мислиш? Трябва да го поканеш. Ма, сега беше за много малко е, в България. До, до неделя беше. Аз с, да. с, на гришо на мача му с Джокович, той беше там. Не можахме да се видиме заради Лудницата и каза, че до неделя сега е тук. вика, ще дойда пак до края на годината, ще се пребера пак и се разбрахме тогава да се видим. Кога ще се прибере пак? Ей, не знам, казва до края на годината. Кога а, точно не съм не. го питал, но трябва ще да. Чудесна. Е, да... Ти се сетиш, кажи че си гостува на един там нефелен влогър. Да ще му кажа, ще му кажа, ще, ще му предложа, стига да се сетя, Няма проблем, разбира а, се. Е... Аз водя комуникация с майка му и стискам палци просто наистина да. Да, да, с майка му, тя е менеджер. На да съвпаднат че... графиците, т.е. Тоест... Неговия график да се впадне, нали? В mm -hmm, смисъл аз mm -hmm. винаги ще го приема с отворени обятия. Разбира това се, това е момче, което се заслужава да го интервюираш. Просто има голям потенциал и а, би било сюрреалистично за мен, ако стигне във Формула 1. What? Ти представяш, ще бъде no, Дано, no, дай no, Боже, no. да е жив е здрав, само младо момче. Ма той е пълен газар, бе, виж как изглежда. Изглежда да. си башна. Видя ли и приятелката му, каква е мацка, супер. -пич. Така ли? Да, не има си момиченце, което не е българка, мисля, че е испанка, страхотна красавица. Абе, си просто е печага, направо много кеф, честно. Пълен газар. Да, да. А той е само на 16. 17. На 17 вече. Веч. Да. Боже мили. Много, много голям направо. И като се сите, че държавата не, не, му помага на това, но че само с някакви спонсори миналата година, нали, правиха за, за този сезон да му събират средства, знаеш, направо не мога да повярвам. Ние сме една шепа държава, бе. Пет човека има, то се вижда кои са. Те веднага на цитото остават отгоре, които са наистина са с голям талант. Абе, дай на тези хора пари, бе чуека човека, не са 50 хиляди. Толкова ли държавата не може да ги забележи? Тия хора се налага да се излага момчето, се познава с Алонсо и да правят кампании за събиране на следства, за да може да си плаща билетите и екипировката и да може да тренира и да се качва на симулатора. Направо е тъжно. То детски линейки нямат и... Да. Но се познава с Алонсо. Ами той е под неговата шапка. Той е Лонсо, си Има някаква академия за развиване на таланти. И той оттам а, тръгва и познават се лично. Да, и си имат. А, той си му е като ментор. Даже на, в Монако на награждаването, когато стана първи Цолов, а, долу на. Под трибуната, беше, а он си му пляскаше. А, скандал. А в Будапешто на кое място завърши той? Пак беше първи. Пак ли беше първи? Този сезон три пъти победи Николацов. И третото състезание, където победи, мисля, че беше на Монца в Италия. А, стига вече. Да, бе, три скандал, победи има. Един, само още един от, от състезателите имаше повече победи от него. Пет. Никой друг нямаше толкова победи. Дори той, който стана световен е шампион във Формула 3, нямаше три победи, колкото Никола Цолв. Просто беше константен там около първите места, разбираш ли? Да. Уникален, уникален е Никола. Много смело. Да, да, да не го коментираме сега толкова, момчето, да е жив и здрав само. Но аз лично, като човек, който харесва спорта, много подкрепям. А, а, много ми се иска да повече държавата да обръща внимание на спортистите, на, наистина на кадърните такива. Ако не могат, на, на всички, то поне на, на читавите, които се вижда, че има потенциал. Там, налейте бе, дайте между другото, премията за, да кажем, златни медали. Знам за Олимпийската 100 000 лева, нали? Така, не вечно. е лошо. Не е лошо. При положение, че за американците по са по 17 000 долара или какво беше, някакви а. много къси пари. Обаче те там има 20 или 30 златни медалиста. Тук имаме. И е, един, отделно с, така, условията и средата, в която талантите се, се готвят, очевидно са отвратителни. Да. Така е... че заслужават си всяка една стотинка. А какво представлява всъщност Формула 3? С какво се различава тя не, от Формула 1? В смисъл в скоростта ли, в колите? Викни, го, Никола, Ма не беше, искам. Разкидвай. Ма не, интересно ми е. е, нищо, просто са по-бавни. Аз не съм много запознат. По-мани са, по-манички са по-бавни. Са, но това все пак са деца. има на по 16-17 години деца, които на практика нямат книжка, а, карат, на писта с 260-70 км в час. И аз се така. Аз нямам такива топки човек да, го карам това нещо. Да, смятай, че миналата година майка му ни вкара в бокса на Формула 3. Видяхме отблизо Uh, даже влок направих и така, на такова разстояние до колата и може да видиш двигателя, той двигателя на, на Формула 3, колкото тая маса. Представи си на Формула 1 какво е. Колкото стаята. Беше той един капак, беше махнат капака на болида и нещо правяха по двигателя. Колкото масата двигателя на Формула 3? Болит. По нещо уникално, огромно. Не мога, аз, аз още не мога да възприема, защото до сега не си бях давал сметка за това. 16 годишен Със да развие, 60 км в част. Да развие тази скорост. Ти не топки, ти трябва да си е гати бетона. Биг болс от всякъде, наистина. И то такова е натоварване, такова же, наляво, надясно, по завоите. А аз като вдигна 110 се притеснявам. И аз не съм състезател, аз се карам чичовската и ми е много така добре. Не съм състезател. Аз по същия начин казваш, че някакви симулатори също имат. Еми имат, да, карат там, защото те нямат възможност всеки ден да са на писта с болидите. Те са паза те коли. И си имат едни симулатори, там се сядат на едни монитори. И, се... и толкова симулацията е добра, се едно наистина караш боли. Така са ги направили. С Притегляне с джита, с всичко да те дърпа, да усещаш истинско. И така тренират, освен фитнеса. Ти автомобилен фен ли си всъщност? Всичко. Аз само Кърлинг май не гледам. Всичко гледам, братленце. Направо съм. Сериозно. Да, Цели, целият много, спорт. Каквото и да ме питаш, на... даже бях супер щастлив сега, че успях да отида на Джокович и а, Григор Димитров. В последния момент а, едни хора а, успяха да ми помогнат да се здобия с билет. Бях самичък. Не можах да се здобия с два билета, но пак че успях да отида да го видя това изживяне, е защото повече това Джокович едва ли ще го видиш повече на живо. Григор Димитров и той още няма много години да играе, е но всякакъв спорт, много направо обожавам, не знам къде толкова се запали, аз винаги съм бил фен на футбола, Войчо ми е бил футболист професионален, дядо ми и той по майчна линия и те Фей. са ме запалили може би така а, по... В Локу Горна Оряховица ли? Не, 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 те е от търговище Войчо ми, дядо ми там. О, в търговещ. Светкавица ли се играли? Еми да, в енергия търговище Войчо ми е играл, в един завод имаше енергия в търговище, там нали... Чак професионален футболист, не, но а, okay. бил е там в тези в групи и така нататък, но той ме запали по футбол и сега всичко се следя. Всичко знам за всякакъв спорт. Наистина, тенис а, на корт. Всякато бяха олимпийските игри, направо за мен беше блаженство. Що но всичко... стоп, гледаш! Ама абсолютно всичко. Да, бе, човек, това ми е. Сигурно пазаление. Боб, като, слей, да, като, като имам свободно време, това обичам да правя. Просто се изключвам. Не обичам да серфирам в социалните мрежи, защото натварвам се от хората, които ми излизат постоянно, нали, някак информацията много ме натварва и аз предвид, че работата ми е там и просто, даже имам една изтеглена игричка на телефона и като имам свободно време, играя на игричката, за да се изключа. Не, не обичам да сърфирам безцелно в социалните мрежи, това не ти ли натварва теб? Ти цъкаш ли много в социалните мрежи? Мен направо ме пълни. Това ще да те попитам, как гледаш ти на тази а, черна дупка в TikTok, на този фид, който доказано е едно от най-опасните неща на, на новото време. Да. Това ми се е случвало един-два пъти в живота и съм се оплашвал. Ето това движение да, с случайни не, учи, видеа. не усещаш кога отива час, два направо утъваш, и не можеш да спреш. Не можеш да спреш. Абсолютен наркотик е. Ужасно е това. Затова аз примерно влизам в ТикТок да кача само някакво видео и веднага излизам. А що не си дадеш профила, просто някой друг да го качва твое име? Е, сега толкова няма да ми изяде тиктока да вляза и си кача видеото. Просто не, не, се задържам там, защото знам, че ще, ще зацикля и Забивам ми отива времето там. А, пак казвам, като има малко... Ей, я да ставаш футболист на националния отбор. Като имам свободно време, просто е тази игричка малко да се... Коя е тази игричка? А, е такова, де, содата, где леличките ти ги играят. <laughs> Тетрищи някакво. Да, някакви топки там нещо. Се, да, просто да ме изключи, да не, го, да не го мисля, да не се натварвам с излишна информация. Или спорт. Тая вечер има мъчленца, 10 вечерта, така малкия се е легнал, пускам си мъчленцето, тварям се една биричка, една, защото много съм направил коримче по едничка само. Аз съм си голям бираджия. Твърта алкохол, обичаш ли да, пиеш ли алкохол или не? Твърта алкохол не пия, само бирички. <laughs> Какво се смееш? Смея се, понеже ако те оставя тук. Как пердаша от. В един темат. момент си започна. Пиеш ли около? Аз не пия. Той <съпи> <съпи> пуска ами да. някакъв въпрос, но след това си продължава по своята линия. Нужда, да, нямаш нужда да ми задаваш, да. Човек, че изглеждаш супер щастлив. Ами явно е така, не знам, то езика на тялото не лъже. Трудно може. Мога, по принципа. Съм си, ти знаеш, като си, ти, като си бил в надвис, мога да играя ролята, че съм много щастлив или много тъжен, но в случая съм си себе си явно, щом така го виждаш, значи е така, <към> много съм щастлив наистина, защото имам това, което винаги съм искал и което смятам, че искат 90% от хората. Какво искат да са здрави, да имаш покрив над главата си и семейство, здраво семейство. Имам всичко. Имам абсолютно всичко материално и духовно, което някога съм желал. И ако някой а, би ми казал сега, ти си някак си едва ли не, че. Защото аз казвам така, това, което имам в момента ми стига, не искам повече, не ламтя за повече. Ако ми даде Господ нещо, няма да го върна естествено. Добре дошло е, но не ми е на всяка цена. И някак по този начин живея по-спокойно, а то пък и идва повече. Като не го гониш. Да, да, абсолютно е така. Ти си буквално царя на family-friendly контента. Смисъл, то излизат дъгички и понита от всяко твое е, видео. Нали? Изглежда всичко толкова човечно, приятелски настроено и прочие. А не ти ли се ще понякога да, да има нещо по-различно от това, което правиш? Искаме се. Тоест, да Искаме направиш нещо по-. Ам, което. Да жегне, което да докосне истински, защото твоето съдържание е фантастично и има страхотно много публика, стотици хиляди гледат, но то малко или много се движи по, -по повърхността mm -hmm. на човешките отношения. Не ти ли се иска понякога да кажеш нещо много по-съществено, което така, както се казва на английски, to sink in? Искам да, много ми се иска да, много неща искам да, да кажа, просто съм се научил с годините да да съм по-обран. Поради няколко причини. Първо, ако трябва лично а, от моята гледна точка, а, първо, никой не му показа за това. Примерно да тръгна да обяснявам, сега в моето семейство има проблеми, от време на време ние се караме с жена ми, а, не си казваме обичам те много често. Измислям се сега, съчнявам се. Но, примерно, ако тръгна тези неща да ги обяснявам, какво ме обясняват? Ако ме интересува? А, Мислял съм си много неща, по много теми съм искал да си изразя мнението и да го заявя, но все в такива моменти някак ми изниква в съзнанието, като че ли, че мълчанието е злато. Знаеш колко хора са ме опреквали и става нещо в държавата или в световен мащаб, що не изявиш позиция в интернет, що не кажеш нищо. Ма аз нямам нужда да изявявам в интернет тая позиция. Аз тази позиция мога да изявя пред теб, мога, ако ме попиташ да се изявя, но не искам да я, да натяквам на хората, да я, да я, как да кажам, да ги задължавам, да, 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 защото аз като човек с голяма платформа, ако кажа, примерно, тая чаша е бяла, но, много хора ще кажат бяла е тая чаша и ще да. се повлияят от моето мнение, аз не искам да влияя на хората по такъв начин, защото това е неправилно, нали? защото не винаги моето мнение е правилно и е меродавно и не, някак не... научил съм се да съм обранен, разбираш ли, и първо аз съм много изморен от социалните а, мрежи, защото аз а, пак в а, този контекст, ще я пак, пак казвам, когато започнах с интернет много хора почти деца вика са, са хори ли прави под нас, Ами да, забрали са ягоди със стълба. Сега има много инфуенсъри, които виждам ги. Това, те се кефят примерно 15-20 хиляди лайка. И аз си казвам, аз тези лайкове, когато ги имах, аз съм се наял на това. Някак вече съм се изконсумирал, човеки съм изморен и искам да, да стоя по-настрани, честно ти казвам. А, виждам, че хората са изморени от рекламите ми но това ми е работата. Опитвам се да правя някакви забавни видеа без рекламна цел, за да държа интереса на хората, но вече е много трудно. Аз съм много утруден. Сега ще кажат някой тисна 32 години си утруден. Ами утруден съм, просто живота в интернет е изключително изцежащ. Ако Слави Трифонов е изморен от телевизията, в дигиталното пространство е двойно по-изморително. Наистина хората, ти като човек в социалните мрежи, би трябва да се го усети от това нещо за мен лично е много изморително. И затова сега съм щастлив, защото все по-малко влизам в социалните мрежи. Както е едно преди много години, примерно 5-7 години, още като се заражаше Фейсбук, имаше много интересен статус, тогава така беше статус. Колкото по-добре живееш, толкова по-малко влизаш в Фейсбук. И ето аз живея добре и все по-малко ставам активен. Все по-малко си гледам колко гледания имам на сторите, на сторито, колко лайкове имам. А има инфуенсъри, които примерно правят 60 хиляди гледания, а веднага на стори, вижте, ма, имам 60 хиляди гледания. Прат, никой не го е бе. Това е супер комплексарско да си показваш колко лайкове и колко гледания имаш и колко рич имаш на проф. На проф. Това не те тези неща ги прати на рекламодателите, какво ги пращаш на хората и голяма работа съм. Това е толкова комплексарско, че няма... никога не съм го правил. Аз ти благодаря страхотно, искрен си наистина, но искам и малко да те върна относно примера ти с чашата, която да. ти не искаш да кажеш, че тя е бяла, защото да. може да не е. Всъщност, аз пък съм ам, радетел на другата гледна точка. Да, знам, че на, на, на другата. Ти винаги трябва да се заявяваме. Знам, че съм ме обговориш. Да, бориш. защото. Не, виж, не винаги, не трябва да си на всяка манджа меродия, uh -huh. нещо от което наистина пък бъкел не разбираш, по-добре да си мълчиш. но можеш да кажеш, човечно, вижте сега, аз мисля така, защото тук съм видял това, еди какво си, еди що си. И тъй като наистина много хора гледат на публичните личности и по този начин те формират собственото мнение, ако се случи някоя несправедливост или нещо супер чрезвичайно или... Лошо в обществото или извън нашата страна, страна. Когато много хора посочат това, че е нещо нередно, а много повече хора ще започнат да развиват едно такова усещане за истина и неистина, за правилно и грешно. Много хора нямат това усещане, кое е правилно и кое е грешно. Да, да, аз преди, сега като те слушам, се сещам, че преди доста за всяко едно нещо между... Ай, не за всяко едно, но доста повече се заявявах позицията в интернет. Доста повече а, така открито говорех на някакви теми, кам, това не ми харесва, това е така, това не е така. И сега се опитвам да се, да се дам отговор на въпроса, защо вече не го правя. Единственото, което ми идва като отговор е, че може би просто съм изморен и колкото и грубо да звучи, не ми се занимава. А то не трябва да не ти се занимава. Трябва да се занимава, трябва да казваш. Знаеш колко е така ми пише от време на време, абе, изяви позиция сега, защо не кажеш нищо по темата с, прямо като беше с нарязаното момиче. Що не изявиш позиция? Що не застане? Всеки заставаше. Аз. А, малко е. Малко, нали? Това е такова пиарско. Като стане някакво в държавата, някакво събитие, и веднага всичките а, публични личности, инфлуенсери, изкачат. Аз съм заставам за ти и за мен това си е малко фейк. Фалшива а, да. работа. нали? Абсолютно си прав. Аз не го правя по такива неща, по които има тотален консенсус. Да, знаеш, нали? кое е комерциалното, където е. Това е толкова популистично, много да. Да, точно така. Много това е ясно, да. че ти ще кажеш, аз. Усе... Съждам агресията и нарязването да, на да, да Това не е, не е позиция. Да. По-скоро за мен позиция е, когато пък понякога застанеш и на гледната точка и на позицията на мълцинството. Mm -hmm. Защото всеки може да е със силните. Но мълцина са тези, които според собствения си вътрешен свят застават на позицията на хора, които пък. Ам... Са от страна един вид. Да, да за да, някакви да. казуси в обществото. Да. Това вече наистина може да ти да те открои като, като лидер, като някакъв ярък образ да застанеш от другата страна и да... Защото нали, всяка монета има две страни. И знаеш колко пъти, примерно, аз съм се повлиявал, защото няма лошо да се повлияеш. Мисля си, че правилното е от тая страна, обаче някой застава и издава, изкарва едни доводи за тая страна и ти кажеш, а, сега това, което го казвам, не съм се замислял. Има нещо вярно и почваш, нали, малко да задаваш въпроса дали не не, не, не съм бил прекалено първично да отида от тая страна. Но за това пак трябва да има диалог. Да, хубаво е, хубаво е, аз не казвам, че не е хубаво. Напротив, хубаво е човек да изразява позицията си, да си отстоява. Да има а, в обществото, да имаш като цяло позиция, нали? Да не си безгласна буква и такъв да лавираш. А, нали, аз не, не, че между капките, защото, нали, няма да кажа да остана чист, нали? Просто вече съм изморен. Преди съм го правил. Знаеш колко хейт съм от е така, като си из... нещо. Не ми е как. Трябва аз веднага в интернет. Толкова бях. Дай някакъв пример, че ми стана интересно. Ами, в... Те винаги от подвола търсят теле. Винаги ще изкарат. Е, сега, примерно, рождения ден на Мати, защото аз, аз съм страшен педант. И, и възпитавам детето. Няма значение на две ли на три години ли е. От малък аз го възпитавам на някакви неща. Като, например, да казва благодаря, не мерси. Хубава българска дума имаме да казва благодаря. Не да му казвам тате, каква дума ще кайше да се сеща. Примерно давам му тая чаша, той тръгва да я взема, обаче аз не му я давам. И само го поглеждам. И той ми казва благодаря. И тогава му я давам. И така се науча. И сега първо на рождения ден направих един влог и си направих един социален експеримент. Не социален, а е експеримент сутринта му подарихме един банан, беше за... бяхме му опаковали с жената, просто банан сутринта, защото отиваш на детска градина, ако му подарим сутринта някаква играчка, той ще иска да си играе с нея, няма да му се хое на детска градина, ще иска да я вземе там. А то не може така да я вземе, защото ако я вземе там, това почва детето да мисли, Ей би, ся, аз, аз, е, вижте, аз днес имам рожден ден, вижте, ма, каква е играчка. Това дете винаги съм го мразил, нали? Това материалното да научиш детето, защото аз като о, дете от скромно семейство съм ги виждал от, от първо лице в училище тези комплексарчетата, като идваха с намазаните дрежки и новите им маратонки. Супер грозно. Това идва от възпитанието на родителя. Да. Затова казах на надежда един банан да го изеде и отива на детска градина без нищо защото той е равен за другите. Пухът е рожденник. После ще има подаръци. И хората го изтълкуваха, че аз съм турмозил детето, какво съм се подигравал, ще му подарявам ба банан, какво съм... А... Той е бил само на три, откъде на къде ще му казвам аз да, да, казва, че е благодарен, че е признателен, той не от. Мисълта ми е, че ако му подаря един огромен камион, светеш за 300 ля, с някакви такова, ще кажат, бах ти материалния, той е каоян. Ето, подарих му банан и пак това искам да ти кажа, че е, изразявам си позицията в интернет и те пак ти кажат, брат, не си прав. Да, да. Не изразяваш позицията, пак ти кажат, ти мълчиш като гъс, не си изразяваш позицията. Аз не успях да повярвам, след като качих видеото с Карлс Насар и съответно качих и доста шортове във Фейсбук. Фейсбук е най-големия змиярник, традиционно. Чичоти и лелети там само чакат не мога да повярвам, че този светъл лъч в нашето общество беше разкъсан за някакви неща, разбираш Деля. ли? Примерно, шорт на тема ам, това колко му е било трудно да тренира в потрясаващите условия в България. Ти знаеш ли аз как съм тренирал, бе? Келиш, Лигло. Истински коментар отдолу. Радвай се, че е, тренираш, не се оплаквай. Откъде на къде, бе, Лоло? Да, ти какво да. си свършил в този живот? Дъното, брат. Дъното какво висна? си направил ти? Ти опитал ли си, как това, тук ще цитирам баща ми, защото го обожавам този лав, ти опитал ли си да станеш по нещо в света, първи, втори, трети или седми или десети? Опитвал ли си, дори да е по чистене на Кенефи, ага. да си първи в света по нещо? Ага. Не си! Фантастично е това, наистина, на този български. Э, дух на трола... Ганю. Синдрома То го Има навсякъде, да. Мен да, е ясно... наистина го има във всички държави. О, о, и той е хейт, го има във всички държави, но е, има. Не, не мога да разбера психологията зад него, разбираш ли? Може би до някъде и аз съм попивал някои такива черти в миналото, когато все още съм се опитвал да се. Oops. Изкрити Те, ли ме стола? това? Да, знам, да, може, възможно. Я, я да видим. Неве, нищо не, не, нищо. Сколько... Важното е да не падна. <сълк> Мисля, ще разберем, че днес ми върви, но. Добре ли? Не, добре. Добре. Чакай. Ей, твоя е спука. Ма мое не се мърда толкова назад. Ще го видим. Да, да си довършим разговора. Колко пари струва, ще го плати, бай Да не ти казвам, че. Зато или да така ми кажеш. Та така, говорихме си за психологията, за един интернет трол. Исках да кажа, че това е според мен от възпитанието. Просто който не е възпитан добре и е Прост има комплекс. Това е, защото е прост, не може да успее в живота, като не може да успее, избива комплекса на тия, които са успяли. Това е истината. И любопитното е, че в този твой конкретен случай на стечение на обстоятелствата в твоя живот има, имаш всички предпоставки да станеш точно такъв отвратителен тип, защото ти си тръгнал от почти нищо. Да, да, да. Майка ми първо постоянно на две, на две работи, откакто се помня. Без почивен ден. Тя не, не е при мен да ми чете морал, книжки, да ме обогатява, да ме изпитва. Тя ме оставяше и така, оправи се, искам просто да ми носи шестиците. Това е. Коша правиш, как ще правиш, не ме интересува. Искам да отида на компютър ти, да играя за половин час. Донеси ми утре три шестици и ще си помисля. Не ще ти дам, ще си помисля. И винаги всичко е било на моето самосъзнание. Може би баба ми и дядо ми са помогнали с възпитанието, майка ми също. Това са примери, които, щом ги помня, явно са ми повлияли по някакъв начин. И ето го резултата. Но ти казваш, да, предвид, че с един родител най-лесното е било да стана някакъв букук. Как така улицата не те грабна? То това е Еми, е, По-голям брат, по брат имам, по-голям брат може би брат ми ми е бил като баща и брат и неговия пример, а пак него, кой не го е грабнал, не знам. Може би малко и, а, и гена. Що не? Бра, а, баща ми лека му пръс, че го споменавам, аз не го помня, защото съм бил на две, като е починал, но той а, е бил така човек с доста сериозно реноме в града, въпреки, че е бил шофьор на камион. Нали? Не е бил партиен директор, но бил е интелигентен човек, който са го ли целият град, както се казва, защото то Попова е една шепа град. И то като от кръвта вода не става. Баща е бил умен, интелигентен човек, на... логично и е децата му нали, да са почерпили малко от него. А затова се кефе и на Матей, не защото е мое дете. Аз го виждам, че е много умен, много такъв бистър уме, много бързо схваща. За съжаление, колкото и да ми се сърдят някои хора и да такова, има деца, които по, по, бавничко се развиват, по, им трябва повече внимание, в които няма лош. Нали? Никой не е с равен старт, просто има някои деца, които по им вибра на друга частота мозък. Като затова е толкова цветен света, защото не сме еднакви всички. Но конкретно матейката, ако трябва да спомена, то е, аз го виждам, че, е, че е много бистарум, което много ме, много ме радва. Но а в случая при него аз а, с а, жената му обръщаме много внимание, нали? говорим от това, пък пак приятно, при мен го е нямало това нещо. И въпреки това се е получило, не знам, самосъзнание вече вече. Ами и, и както и според мен има отношение това, че ти от много малък работиш. Ами да, даже много, Оф, сега не мога да спра да мисля за това, не искам хората да ме разбират грешно за това, къде, казах един вид, сега кажат, или го път толкова си изтъква детето, а, нали, че някои е детенци... Поп... Се... Те винаги ще кажат нещо, че... Да, какво те да кажа? Какво Хора, бъде? моля ви се, не, не, го казвам с лош, просто знаете какво имам е предвид. Различни деца, едното първо му се баха памперса, другото след 5 месеца, единия биберона му го махат по-рано, другия по-късно. Няма лошо, децата са различни, просто дарах пример. А, да, аз от пети клас ми беше първата работа, си спомням. И тук това работа хорех да бера в овощната градина синисливи. И какво ти даваха за тези синисливи? сливи? Пет лева. Пет лева изкарах за цял Декам ден. Да ти дадат смет. Той е на, не, той е на, на касетки. Колко касетки набереш и килограми там, толкова. И аз касетките ги пълня до половина, защото не мога ги дигам. И примерно сложа а, в реда ми натрупам 3-4 касетки и продължавам напред, нали, няма да ги мъкна постоянно и после се връщам и си ги пренасяме, yeah. докато съм напред, прямо 15-20 метра от някой друг ред, някой цигане. Оп, дръпни ми две касетки, кога да му казва своя пития пети клас? Пети клас на колко години си? На... Осми си на 15. 11. На 15-12-11. Да. Първите ми 5 лева изкарани с честен труд. Бях тогава с майка ми. Виж, ето го примера. Майка ми е работила на две места и тогава имаше някакъв свободен ден. И за да изкара още някакви пари, отиде да бере сини сливи ми вика, искаше да дойде с мен. Брат ми няма, нямаше го, не знам къде беше, судно, бил при и дядо Я, ми. И аз викам и ще дойда, ама не ми се сега да, да ходя да бера сини сливи. Тя ви кара, ще си изкараш някой лев, отидеш на компютърте, О! Отивам. И ето го пример. Отидах с майка ми да берем сини сливи и петля си изкарах. Бонуса тогава беше 2 лея, 3 часа играеш. 2 лея дарах за и триля ми останаха за въпарната. И захарчуват. във варна го имаш. Абсолютно да. също. Даже ти даваха вафла троя, ако не се да, може. Да, да. Или количка нещо. Такова. Но яко, и, и това е примера. И може би заради това да, просто нямал съм време да се. Тут, нямал съм време да се занимаваш с глупости. А, много добре го каза. Наистина, човек се очовековечава много повече, когато улицата е надалеч от него. И стига стая гордост човек. Аз съм израснал на улицата, нали, знаеш? Да, да. голяма гордост. Ама много хора това си го преекспонират. Махлата, махлата. Все са, да, все едно са завършили Кембридж. Ма чакай малко, бе, това не е някаква голяма... Е... Не е захвалба. Ими да, не е голяма, голямо постижение. Ако <laughs> можеш да излезеш от улицата, това е прекрасно. Ето това вече може да се да. потвърди и да се... Ам, да се... За свидетелства като нещо наистина ценно. Но другото, Махвата, това, ма това, он. си каква друго си бачкал? И какви работи си имал преди да станеш А, баланс? интересно това, май не съм го коментирал. Това е готин въпрос. Като изключвам това, което не беше работа, просто еднократно. Нали, така. Сини сливи. Първата ми работа с договор беше като навърших 16 години. Тогава закона, то мисля, че и сега е вероятно така. А, до 4 часа да работи с разрешение от родител. Разписва се майка ми защото нямам 18 и на 4 часов а, трудов договор, но естествено в един супермаркет в Русе, при едни мои роднини по, по моя бащина линия, далечни роднини, но редиха ми работа в един супермаркет. Лятна прода... работа ли? Да, да. Вакансията. Вакансията ваканцията, ваканцията нали? в Русе. Да. Къде ще да играеш? Ще да бачкаш. А, и естествено, водех се по договор на 4 часа, но си карах 8 часови смени на 16 годишен. Okay. Продавач, консултант, приемаш стоката от зарезът магазина с едни ордери, отметваш а, две теники сирене по 20 кг, две касетки мляко, еди си каква марка и приемаш стоката и я нареждаш по щандовете. Но правех всичко. Продавал съм на охладената витрина сирене, там бутчета, каквото искаш, салами на другата витрина, само на каса не бях. Всичко друго правя. Две години така, 16-17 годишен. След това вече 18 годишен отирах в а, вар uh, на студенти. Там uh, uh, един шматарок ме подхлъзна да отида на Слънчев бряг. Uh, да, аз вече тогава нали, за станците ще танцувам в някаква дискотека. Към добре, супер. Отивам и той ми връчва някакви билети и вика отивай да продаваш, защото ако не продадем билети за партито, на кой ще танцуваш на никой? Викам, аз съм дошъл да танцувам, не да продавам билети. Ай, ти си продавал билети за партията, така ли? Да, обаче аз викам, няма да го бачкам това, аз ще се занимавам с танци. И над, пък нямам никакви пари. Майка ми ми даде 200 ляна на заем, за да отида в, в слънчия бряг, да, 200 ляна на заем. Лихва сложи ли ти после? Не, ама и ги върнах, то това е заема, ето пак пример, да. може за някой да е грубо това да даш на детето си да ги искаш обратно, но за мен пък е... Възпитан. Да, пълно. за мен е добро. Е Стига добъл... да не е била като бързи кредити, после те гони с е, е бухалка, бълз, е нали? бълз, е бълз, ако се забавиш. <сълз>, не е била с ликвата, <сълз>, не ми е и давала срок. Но а, не стана тогава с тези билети. Аз се махнах и тогава, всъщност на бряг, много интересно, а, купих се една колонка от Сергиите Beats by Dre. то е реклама, <сълз>, да не сме в интернет. Ня. Обаче тя е реплика. Бе. Beats <сълз>, by Dre, такава малка колонка. Червенка ли беше? Да, да, да. Представих си го. И пред един клуб, се събляках с вечера, фърли го на земята, пуснах си колонката и взех да танцувам. И за 10 минути, за 2-3 песни време събрах 25 лева. Това е точно на кубан на пъпа на Слънчия бряг. На тая топ, където лети нагоре или... Не, не малко по-нагоре, ама на централното място, бе. Да. И аз викам, така направо събрах свичера и бегом да ма няма. И пробрях там за тена автобусна спирка 25 ля. Викам, оп, е го моето. шибачка му уличен танцор. Въобще не ми пука по 25 ля за 10 минути. Викам, аз половин час тук, 100 ля на вечер си Това правя. Е гениално. А разрешително не взели? Не, ето го момента. А, и, на и на следващия ден отивам. Аз, о, голям, веднага смел събличам ти и излиза от дискотеката, оправителя. Ако правиш, бе викам, ще танцувам. Ако танцуваш, бе, вика, ти знаеш, това е част на собственост, кой ти позволя да танцуваш? Тротуара ли е част на собственост? Е, пред дискотеката. то не е, ама той да се направи на интересен. Да. То трябваше от общината да дойдат, нали, да ми направят забележка или някакъв факт. Но той, той е излит и... аз тръгвам да събирам нещата, аз съм така, чакай. Като тук не можеш да танцуваш, ама ако искаш, може да танцуваш горе при нас. Като та видяхме вчера, ми хареса. Е, гати гейм чейнджера. Да, и аз направо отвътре ми такова, обаче се правя на интересен. ами да, трябва да си помисля, да, ни, какви условия ще, какво ще предойде. И той ми вика, какво ми каза, 50-60 лева за а, 4 часа. Че ли се, аз тук направих 25 лева за 10 минути с нощи, бе. Казвам <съкълзваме> го? Да. трябва малко повече да отворя, Вика, толкова сплаща на танцорките. Викам, аз съм танцор, бе, не съм танцорка. Пред цялото ме уважение към момичетата. Ама аз съм танцор, бе. Кам, ти не могат да танцуват попинг. Какво е това? И ми виха, ето, нещо, което твоите танцорки не го могат. Това е моят стил тан. И тъй, де, то се вика, няма да ти дам повече пари. Вика, ми, е, би си майка, така да даш повече пари. И нямам работа, нямам пари, обаче не се съгласих. Аре, бе. Обаче ми даде идея да хоря да обикалям по клубовете и почнах. Наред. От един край на плажната алея, наред. Близам, танцор, търсите ли? Не. Дайте да ви покажа какво мога да има гледат. Аз един клеща, уруфляк, И само те ме поглеждат. Не, не, не търсим танцора. Второ, трето, никъде никой. И викам, маля е оня, за какво му отказах. Ужас. И като по филмите, в последното заведение, последния бич бар, или първия, зависи от коя страна на влажната алия престигаш, никой няма да го забравя. Лъкшери бич бар, отдавна вече го няма. Един бял бар, влизам, управителят един така горила. Е, да, съм такъв насран. Към Кам, тук няма да стане, ама да ще питам. Танцори, трябват ли ви, мога да танцувам. Ако искате да проме, и той да, погледна и кай, ладо вечера. Ако ставаш, ще кажа. Ако не ставаш, пак ще кажа. Даже не съм питал за пари. Толкова с вече бях. Разор. Да, просто тук и отивам аз вечерта. Направо се разцепих, разбираш ли, ама 3 кг отслабнах от пот. А, защото те 15 танцуваш, 15 почиваш. Аз не да. слизам да почивам. Да се направя на интересен. Час и половина танцувах без да сля вече след това на просто. Извред. Реално 3 часа го взех на, на една пауза само. Извред. Час и половина 15 минути и после още а, Да, направо беше ужас. Той беше толкова впечатлен от правителя. Еночина, нали добре, танцувах Вика, не очаквах, наистина. Нома ме скифи, и хората там ги забърках. Аз не само станция, а ходих на мастер. И женките там, ти са кефеха партия нима. И той, ка, бачи, пича, сика, много и скифи какви пари искаш, викам, ах, какви пари искам, какви ми дадеш, викам, момичетата плащам тук по 60 лева, викам, сна, като явно тук е насякъде да. едно и също, викам, 4 часа, викам, по 20 лева, викам, 80 лева, и той вика, имаш ги. А, супер. И през деня също имаше да се танцува от 1 до 3 след такова следобедно, дневно. На каква възраст си бил тогава? Само това искам да... да, да еми на 18-19 годишен. И в крайна сметка се преборих и за през деня да танцувам и закърпвах по 120 лева на ден. 3, тогава говоря, на 18 а, съм бил, сега преди 14 години. Time 120 е много. на ден, почивен ден. Това е 3200 на месец. Сега съм много пари, тогава бяха много пари. Да. И аз човек. И, и само ядях едни закуски. Няма такива да сядам по ресторанти. Само са пести и едни кремверши, хляб, майонеза. Само цяло лято това. Само Бакуци. От на време някоя биричка си позволявах там на бич -бара, защото на 50% студентска корона му виках, налив бира малка и ми слагаха лаймче вътре и голяма работа. и така се прибрах с няколко за два месеца танци, значи около 6000 лева, дарах с кеф на майка 200 лева на заем, дед ги бях взел, 6000 лева чисто. И като отях във Варна, си платих семестъра с тях, имах се някакви да разполагам и по-малко, малко свършиха и... Една малка само лирична пауза да направим, понеже ми е супер интересно и буквално ме вкарат в този филм, в твоя живот. Всичко ми е като на лента, обаче да те поздравя наистина. Тук говорим за такава оправност на 18 годишна възраст. Ти смятай какво перде трябва да си и, ка... и, каква... Не съм го осъзнавал. и каква увереност си излъчвал и си имал. Това Това от някакво пишлеме отива в слънчев бряг, виза в клубовете, дайте тук сега да ви потанцувам. Да, наистина. Шапка ти свалям. Благодаря. С а, жена ми се го говорих преди известно време и, и казвам аз никога не съм бил такъв а, нали, това де ти казвам, че не съм рисков играч. И тя ми беше казала как да не си бил рисков играч, Ти ако не си бил рисков играч, нямаше да успееш да стигнеш до тук. И може би при мен по-скоро Ситуацията е така, че аз не осъзнавам или не го приемам като голям риск това, което съм приемал, предприемал. А то всъщност е било голям риск. Да отидеш в Слънчев бряг на 18 години, без да имаш сигурен подписан договор, да имаш подсигуреност, пане, квартира, нищо, отиваш с 200 лена на заем от майка ти в Сончев бряг, където е най-скъпия курорт в България и някак си се оправяш защото то бях, бях много на ръба беше работа. Аз тези 200 лея си платих една квартира 150 и останаха ми 50 лея за харчлък и те отираха за няколко дни. И бях на ръба. Скандал. Да, и някак се оправих. И после тук в София, като дойдох, 2016 година, януари месец, и след няколко месеца, така половин година, се прибирам на Попово и си говоря с брат ми. И той ми вика, аз ако бях на твое място, нямаше да успея в София. По-големия ми брат, нали? Той винаги ми е бил за пример, така, да има окоръжи, такова. Той къде живее? Т той се прибрава в Попо, беше във Варна, в попъл, да. Но там с жена му се, се живеят и така са се решили. И си имат хубава работа, са живи и здрави, но той това века. Аз ако бях на твое място, може би аз да успея в София. Ето пак, нали, съм имал топките, защото аз в София не си мисля, че е бил по-лесен старт. Аз дойдох пак в София с. А... с 300 или с 500 нали? пак назаем от майка ми. Пак тя, а пак тя ги взима назаем от друг човек или те или едно весе каса, нямам представа какво е това. Някаква спестовна каса, от която не дължиш лихва, май, някакви такива там от общината, ли, не знам. Тя взима назаем да ми даде на мене. И аз а, в София дойдох, 500 л. май бяха, защото си платих един а, депозит и един найем, 125 лиам <laughs> беше квартирата тогава, 250 и ми останаха 250 лиа за харчуак, един месец по, по 10 лиа на ден докато се намеря работата и те портиер бях в една бизнес града, бях охрана, работех 12 часови смени. Бариера ли вдига си? Даже и бариера не вдигах, просто стоях и отпред пред сградата имаше на... той е в локалното на Никола Петко, на, това, е на Борис Долпиргов, да, да, тот лебен а, укаунто, и да следя за две-три служебни места, слагах табелките, тия металните да не спират хората там Бъде. и да казвам добър ден и довиждане. Мисто работа не правях още взето. Толкова е хубаво това, колко си искрен и абсолютно сваляш м, Нека а, хората да знаят, четвъртата чефо. стена, да се каже на актьорски език. Да. Нали, четвъртата стена, това, което се използва в смисъл, че когато актьора започва да общува директно с публиката, mm -hmm. да ги да, да става супер по-интимно, а не да се прави, че я няма. Да. Това значи да се свали четвъртата стена. Ти абсолютно го правиш в момента. Мега яко е, че конкретизираш с това колко пари си взел, къде си ги взел, за какво си ги изхарчил. То чак ми напомни малко на тефтерчето на Левски. Че смятай за каква памет говорим и колко важно е било за теб това да, да си водиш някакво такова счетоводство. То може би и заради инженерната ти мисъл, знам ли? Не, просто, просто, това са били такива много ярки моменти в живота ми и затова ги помня толкова ясно според мен, защото са били сублимни и така решаващи в а, а, дадения момент за моето развитие. Ако тогава е било за момента просто да изкретам, то от сега, сега като погледна от, от сегашната си гледна точка е, е било сублимен момент в живота ми генерално. Както ситуацията в Слънчев бряг, защото аз по след това се връщах още 4 5 години и работех и изкарвах повече и повече пари нали там. А, същото е и в ситуацията в София, ако не се бях задържал с работа като портиер и да бях изкретал с тия по 10 лева на ден да, до първата заплата като портиер, която беше 550 лева в София. За 8 часов. 12 часов, но а. А, работиш един не почиваш, работиш, значи 15 работни да. дни. 550 лева и не е толкова назад във време. Това е 2016 година, преди 8 години. Много е малко. Изключително малко. Аз си плащах найема 250 лева и оставаха 300 лева точно по 10 лева на ден. Сметка като платиш и даже по 3 и това беше другия такъв нали, сублимен момент, в който съм издържал после вече се завъртя колелото. Нека хората знаят, нека хората знаят, че нищо не идва даром на този свят, ни не, не е лесно. На мен в живота ми никога нищо не ми е идвало лесно. Аз това е кам на, на жената. Не искам да ми е лесно, не искам никой да ми помага. В живота зато и съм успял, защото никой не ми е помагал. И съм връщал на себе си. Не обичам да ми е лесно, ве. Обичам да ми е трудно. Като ми е трудно, някак съм по-мобилизиран и успявам. Брус Ли има една прекрасна такава мисъл. Не разчитай на лесен живот, не искай лесен живот, а силата да понесеш труден такъв. Ага, иска е и си силата да понесеш труден. Много яко, да, да. Да. Ами, да. И то наистина, когато си точно така опрян до, до стената, изкарваше ни такива невъобразими вътрешни сили. А през цялото това време, да кажем, когато си бил портиер, аз мога да си го представя това, ако трябва в момента. Да го Доста правя. потискащо. Това е изключително гадно нещо. Ами, още по-гадното беше, защото тя е така сграда, естествено, за айтита. И влизат вътре някакви, а, някакви, девойки, момчета и супер всичките готини ступани костюмчета, матки, матките токчета, нали, прически направени, газарчета влизат, осигурена работа, всичко, пристигат с а, колите и ми задават, нали, защото аз ведър готин такъв, поздравявам ги и с всички се имах и те ми викат, добре, защото млад, всичките ми колеги бяха пенсионери, ти знаеш да си портиер, охрана, само дядовци. И всичките пенсионери, дядовци, и, това, и вика, добре, младо момче, къде ти ще работи като портиер. Как да им обясня, че аз съм дошъл на един в София, не познавам абсолютно никой и трябва просто да, да започнеш от някъде. А бях инженер, така му бях завършил. А защо не търсише... Защото спуск, не исках. Не исках, бе, брат, не аз ти бях казал интересна. на майка ми, няма да работя това. Ето, това е да си, да си смел, да, да знаеш какво искаш, да си, да си чейсър, да си преследваш мечтата. Аз бях дошъл в София с ясната идея, че искам да, да бъда в шоу бизнеса, да бъда в този бранш, да има светлини върху мене. Това винаги ме е кефил, разбираш ли? Аз там съм себе, с това е моята мека. И стоях а, там в, а, тая, на столчето ми, където бях портиер, тогава беше Snapchat, беше тъкно излязло. Правих си някакви Snapchat и там вър... Паралелно с това се развивах в социалните мрежи. Даже тази работа ми беше супер, защото тя беше яла бала работата. Добър ден, довиждане. Там през, другото време си и през другото време в интернет развивам, действам, правя, бедя, снимам, такова, а, качвам постоянно, нали? И те се развиваха паралелно нещата и в един момент Балетнова ме забелязаха с танците. Взехаме по участие напред-назад, почна да изкарвам малко повече пари с тях. Ще им плащаха примерно по 100-120 на участие. И примерно като имаше събота и неделя по 120. 244 уикенда, а, някой път са петък и събота, а, нали, колко идва там вече, а викам 6-700 лева си ги заработвах от там и викам повече са отколкото портиерската. И оставя. Аре, да. Аре, макар че бяха на, пак на, на брат ми жената, техни роднини там ти ми бяха помогнали. И Шураджа Нащина навсякъде. Еми, тук... Знаеш колко. И никой не в София. Знаеш колко момчета искат да се протяри и идва Балан и им застава на мястото. <сък> <сък> да. И в крайна сметка там вече малко. Ли, видях се с пари. По 6-7 милиона на месец. Богаташ. Камаре. Качвам нивото. И така, стъпка по стъпка. Просто хората трябва да разберат, че не съм, не, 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 е било, няма как просто да стане, днеска си изкарвал хиляда лева, утре изкарваш 10 Няма, просто няма, няма лесен път. Просто няма не лесен. работи така наистина и това е интересното, че всеки живот е, първо е маратон и второ е наистина супер по-различен от животите на другия. То е едно коренно различно пътешествие. Всеки си следва собственото състезание. Защото на тебе ти е гръмнал шиткойна, Образно казано, да. когато си качил първото си видео в Фейсбук. Да. Ти не си очаквал да. Да, да се случи именно това. На друг човек може пък на 30 години, на 40 години да му абсолютно, се случи. Абсолютно, или пък да намери любовта на 20, а да. друг на 40. Друг пък въобще да не я намери, нали? Да, да за съжаление, Вся... има такива. Всякакви вариации има. Това прави живота толкова интересен, тази непредвидимост. Да. И наистина, не трябва да. Опрекваме хората, защото никога не знаеш наистина кой каква борба има в живота си, с какво се бори. И това, което показвам в интернет е много малка част от моят истински живот. Много хора си мислят, че знаят всичко за мен или за инфуенсърите Или конкретно, ако трябва да говоря за мен, а аз вече все по-малко показвам от ежедневието си, просто защото съм изморен и не ми се занимава, честно казано. И а, не е това, което виждат. Не, е това, което виждат, но за мен е най-хубавото е, че съм намерил най-накрая вътрешния мир и съм много щастлив, защото имам това, което винаги съм желал. Аз не съм, не съм желал винаги да имам джип Мерцедес, най-големия. Просто така се е случило и го имам. Аз съм искал друго. Аз съм искал да имам семейство, да имам жена, да имам дете и да имам дом, да мога да, ги, да се грижа семейството ми. Това съм го постигнал. А другото, според мен, е подарък от Господ, защото Господ ми е взел, може би, най-важното да подкрепа, но ето сега ми дава нещо друго. И аз го оценявам. И съм благодарен, защото а, други, примерно, са имали по-хубав старт от мене, обаче явно аз съм като Юсейн Болт, аз съм бърз на финала. Аз искрено се кефя каква интуиция съм имал. Когато реших да те поканя. Защото наистина това, което виждаме ние в социалните мрежи от теб, е толкова по повърхността, и ти си малко като ние изображения с айсберга, нали знаеш? А, ага, да, да. Как 5 см отгоре виждаш да. просто някаква преспица и надолу са 100 метра а, ледник. Да, да, да. И тук е нещо много сходно, защото разказваш неща, които аз самият въобще не съм знаел И ми е супер интересно през какви неща си преминал. И виждам как си с всичкия си. И не си се самозабравил. Да. И може би точно това е ключа да си нямал. Да, ми явно това е. Много се надявам хората да, да са стигнали до, до тук на, на интервюто ни на подкаста, защото смятам, че тук казахме наистина така по-смислените неща. И не, че преди това не говорихме. Просто тук са така примери от живота, които могат да послужат на по-младите, които ме гледат. И да им послужат като стимул. А пък а, това, че съм нямал със сигурност ми е помогнал, друже. Защото а, нямането те кара да, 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 си гладен, да искаш още. Като нямаш храна, ти какво правиш? Бе? Търсиш храна, бързаш. Също е метафорично казано и в живота. Така. Човече, Карлос каза нещо супер велико в разговора ни тук и точно това го... го моя въпрос беше от порядъка на откъде ти идва горивото? Да. Как така се надъхваш да ги убиеш? И той каза, аз винаги когато изляза, префразирам, да. на тепиха си представям, че пак съм онова едно, едно малко момче, което няма нищо. Да. Няма пари, няма а, условия за трениране, няма нищо. И uh -huh. това е единственият начин аз да бъда одобрен, забелязан, а, да мога да ям, да имам хляб и да имам, ако ще, ще подкрепа. Ами да. Това и, да нямаш явно наистина. Аз самия, да кажем, съм се комплексирал от някакви собствени а, неумения и после съм ги развивал до не, неузнаваемост. Mm -hmm. Примерно, последното ми е, че като ходих в САЩ преди 5 месеца съм английска гимназия, и установих, че съм си занемарил супер много английския. Да. И от тогава не спирам във всяка удобна и възможна минута да чета на английски, да слушам на английски, да си вадя думи като първолаки да си ги сричам включително. Верно? Да. Браво. се Говорим за по-сложни, нали. Това е много хубава самодисциплина. Да, но мисълта ми е, че винаги има един такъв, ако щеш, дори някакъв травматичен момент в детство или малко по-късно в юношество, който ти действа за отправна точка, за да може ти да постигаш, да покоряваш и да успяваш. Много, много човече. Знаеш колко пример мога да ти дам от по-ранните ми години, защото аз бях с изключително ниско самочувствие, точно поради това, че съм с един родител. Това много ме е потискал, повярвай ми. Предполагам и брат ми. Ами защо това като си по-малък, децата не знаеш, те не, са, те не могат да се съобразяват, те изплуват, казват нещо и то направо като нощ те пронизва. Има оболи и никога няма да забравя думите на майка ми, дето а, ми казваше не си прави проблеми в училище, защото ако стане нещо, той ще извика баща си, кой ще извикаш. И това е такива неща, неща направата остават за цял живот, тук ги помниш тия неща. И било... Много ми е било тегало, много ми е било трудно, много ми е било мъчно, много пъти съм задавал въпроса, що на мен, що аз сега, що на мен трябва да ми е трудно, що не ми, не ми е лесно, искам и аз да отида на сини училище, пък майка няма пари, що нямаме пари, що няма как да се случат нещата. И вече като минаха много години, нали, при он, мен живота ми така почна да се нарежда, от момента, в който се запознах с жена ми. А, тогава просто, нали, като видях в нея сериозен човек, човек, с който мога да градя напред, тогава нещата тръгнаха главоломно нагоре, ама много бързо, разбираш ли? Защото а, някак в нея видях стимула да... Аз като се запознах с нея, имах 80 лева в картата с песте е такова. Живеех ден за ден, имах един съквартиран, постоянно се напивахме и Мъкнахме в нас някакви момичета и се задоволявахме чисто човешкия мъжки нагон и нищо повече не се случваше. И той ме дърпаше назад, без дори да го усещам. Запознах се с Надежда, заживях с нея, живота ми тръгна нагоре. И когато нещата взеха да се нареждат с нея, аз тогава а, си отговорих на въпроса, който винаги съм се задавал: що, що, е, що ми е трудно, ве, Господи, що не ми помогнеш малко, що ме ма забравяш, що не ми дадеш малко от себе си? И той просто е чакал да. да да мине цялото това време явно, за да мога да го оценя. Ако ми го е било дало в началото, може би съм нямал да го оценя, не знам. И затова съм, не съм толкова набожен, ама вярвам, че има някаква сила и, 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 гледам да благодаря и да съм признателен, защото нищо не е дадено с брат. Нищо не е дадено за живота, както го каза Захари Бахаров, както ходим падаме. И днеска си тук, утрета няма, парите са хубаво нещо, средства са нужда са 21 век, ама по-важно е да сме здрави да има за какво да, за какво да живееш, да имаш семейство, деца. Това ми е на мен най-голямата най печалба в живота, най големия успех. Да, и правя допълнението, че много хора живеят все едно, няма да умрат никога. Да, наистина. Не се замислят, че наистина те един ден ще са прах, какво ще остане от тях, да, абсолютно наистина. не ги вълнува. Мен това ми е най-важното, това, дето каза, какво ще остане след тях. Мен това наистина ми е, какъв е смисъл на живота, да... Това е едната важната част да, да оставя семейство, наследници. Това за мен е голям успех, че съм го постигнал, защото знаеш колко е трудно в 21 век да си намериш половинка сродната душа в този материален меркантилен свят. И другото нещо, като се отида, да има кой да ме спомене да кае Ей, той пич го помня, праши. Много яки видя, колко пъти ме е разсмивал? Е, той човек направи ми е оправил настроението. за мен. Е, това е най-голямата награда. Наистина някой да те спомни с нещо. Да да, значи не си живял на празно. Yeah. Или ако спомня, ама да спомни като наркодилър или изнасилвач, еми, извинявай, ама, това не е хубаво. И другата гледна точка, а, това е прекрасна нагласа, за да живеем някакви съществени, смислени животи. Yeah. Но и в същото време, след 100 години, пък никой няма да им помни. Ние всичките, може би само единици от тези хора, които са в момента в държавата, ще останат примерно 100 години в съзнанието на, на, на този народ. Това е също нещо много интересно, което си заслужава да се да. обсъди. Това е малко по-нихилистичната гледна точка. Защо ние трябва да правим каквото и да е, когато никой няма да го помни, така или иначе? Е, може... Или до две поколения Но... никой няма да се <кък> интересува? Може пък да, да остане във времето. Може примерно интервюто ти със мен и с Насарда <риваш>, да остане през поколение, да се предаде. Да се излучи 2042-а в ден. <риваш> а, 2092-а? не? Знаеш ко, няма да го излъчвам и ще го сложа в тайм капсула. А, <риваш> е <много> И <риваш> <риваш> да се отвори в <риваш> 2100 от <две изтотната. риваш> Много яко. Виж ко, наистина, що пък, не е. Да, важно е да си да, мечтаеме, да, да, да си... Да трябва да има нещо човек, което да те държи и да те бута напред и понеже просто започнахме да говорим много за бъдещето, аз съм леко обезпокоен от бъдещето и конкретно развитието, бурното развитие на дигиталния свят и социалните мрежи. Ам... Слагал ли си VR? Не, ти е очувателен. Господи Боже мой. Аз съм много симпъл човек, бе. Аз ти казвам, до, до миналата година не съм летял с самолет и аз се стреснах, казвам ти честно. А не, защото това си е все пак в а, дигиталния свят. нали? Да. Кубо е от обща култура да, да сложиш. Тук говорим наистина за а, една очевидно виртуална ре, реалност, да. на и да се завъртиш, аз сега малко като бумър. Някои хора сигурно си използват на ежедневна база, но на мен беше за сете. На където и да се завъртиш, ти си в друг свят. Случай бях в компютърна игра. И това е наистина стряскащо, защото после, когато ги свалих след един час, Гледам много и си към. Той ли е моята реалност? Да. Това ли? Не, наистина ли живея това? Виж това колко е по-хубаво. Да не говорим, че мой приятел ми пусна и порно. порно. Падаш. Се падаш, едно се там, така да. Ти си там. Ти си What там. The fuck? Даже тази жена те oh. гледа конкретно в очите. Сега, това, което е. Примерно при игрите, шутерите ти имаш два, такива две ръчки, да, да, с да. които хващаш оръжия, гърмиш, клякаш, там можеш да се завъртиш навсякъде. При порното е 180 градуса, поне той е от който пуснах, <laughs> нали? И нататък е черно. Но отпред всичко е човек толкова реалистично, че няма накъде. Брутално е, казвам ти. И малко се стреснах, честно ти казвам. Та затова го въведох като тема. Накъде мислиш, че отиват? целият този свят с тази дигитализация. Да му мислят младите. Аз, аз съм израснал в поколение, когато я нямаше както и ти тази дигитализация и на мен ми е много по-лесно. Аз не може да ми да закача толкова дигиталното. Гледам до толкова колкото аз съм в крак а, с технологиите, защото все пак аз и оттам се варя парите от интернет, но знаеш колко лекичко живея аз. Много простичко живея и много така Семпо uh, и, и това много ми помага а пък uh, младите да му младите да му мислят не знам ще става все по. А, ба ти си на 32 ти не си тук на смъртен нодар Еми 90. не ама не ма, това, наистина... това е нашия свят. Еми да какво да ти кажа то е пак тук идва и до възпитание до себе, до себе разбиране как ги виждаш нещата нали трябва да имаш малко силовещество и да знаеш къде е границата кога да спреш. Сега майка ми не е била постоянно като реол над главата ми да ми казва, не сега тук да вземаш наркотици, не дей да еди с да правиш. Аз никога не съм употребявал наркотици. Пожил съм трева от келешок в студентските ми години, колко да не се цепя от компанията. Ама никога не съм препарал до наркотици. А в тези танцовите среди по дискотеките, нали сещаш, че всяка божа вечер са си дробили някакви хора там в съблекалнята, влизам да отслизам сцената, влизам вътре да се подсуша и там някакви шмъркат. Колко пъти са ми предлагали? Но тук идва вече самосъзнанието. Ти да можеш да кажеш не. Да знаеш кое е правилно и кое е грешно. Ма няма да опитам, няма к'о да опитваш. Мене страха ме е опазил. Страха, че може да, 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 се закача за това нещо, то си е наркотик. Страха, че може да пукнеш на място, Еми, което да, също е реалистично. Да, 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 да вземеш някаква срък доза или каквото и да било. И това ме е опазило. Затова с дигиталния свят това е пак наркотик. Ти трябва да, да знаеш един момент, в който да си кажеш, стига толкова ти пак подсъкай, пак се служи VR. Постой малко, пасвалите свали излесна очила, излез навънка, върви до парка, пие набира бира с един приятел. Нали, да има някакъв баланс. Всяко нещо в умерен дози е нормално, е добре. Това е. Трябва, не, да, трябва да, имаш тук пипи. Не знам, е гати разговор. Честно, аз наистина не съм очаквал да ми е толкова приятно с теб. Просто образът ти, публичния, е доста далеч от мен като човек, който следи друго съдържание, mm -hmm. но винаги съм знаел, че тук тая руса тиква има нещо, бе, мамка му. Е да и хората да са го видели, да го има смятат нещо. за съдържателно това, което са видели. И ми, според мен беше. Дай да. Боже, дай Боже. Аре сега за десерт бих те помолил да кажеш една дума на моята аудитория. А, една дума? Да. Първата, която ми излиза е Вяра, макар, че е много тривиална. Да, даже съм си служил в студиото и ми е, ми е смешно а? Да, смешно ми, защото постоянно е казват тази дума, ама култова и ключова е. Еми добре, ако не а, вяра, Еми, ми Еми, да, просто защото разговора така се завъртя, и това е нещо, което а, а, описва целият ми живот. Просто винаги съм вярвал, че ще успея винаги съм вярвал. Наистина, никога, нито за момент не съм си казвал, няма да, осте, да, да, стане. Дори и с танците, с музиката, с влогърството, с социал медията, с всичко. Винаги аз съм знаел, че, с какво се захвана, аз нали ти го казах. Просто някак получават ми се нещата. И винаги съм вярвал, че ще станат. Затова и вие вярвайте. Ама не сляпо. И не дейте да бъдете а, така да имате болна амбиция. Бъдете... И не на дивана също. Да, и не, и не, на всяка цена. Имайте си, бъдете амбициозни, но не дейте да имате болна амбиция, защото това ще ви погуби. Просто бъдете постоянни. И най-хубавото най така най-хубавият допамин, който може да получите, някой да ви каже, че не можете. Поне на мен това винаги ми е действало най-добре. Винаги. Мен действат добре и изложелателите в интернет. Мале, направо. Тя вече не ги чета, пред. Абе, аз все още ги чета, защото искам все пак да има някаква чистота на дискусията под мои публикации. Не може човек най-разюзданите селени да ги търпя. Да, да, хубаво е да си ги почувстваш някакви глупаци. Да. това е да, това е една по-дълга, по-широка тема. Много ти благодаря, брат, за всичко. Скъпи приятели, това беше разговора с uh, Калуян Димитров. Балан, ако ви, ви е харесал, може да цъкнете. Един лайк на видеото, един сабскрайб на моя канал, както и на господин Госта. Томчето има милиони половина по всички мрежи. Аз имам доста да се уча, но поне се опитвам. Също, ако искате това нещо да върви малко по-лесно, може да го подкрепите финансово в Револют, PayPal, с YouTube бутона Thanks, с YouTube бутона Join или пък да станете просто месечен абонат, точно така, в Patreon на месец, да плащате, по-лесно ще си плащам тока, по-лесно ще мога да живея, по-лесно ще мога да плащам и на монтажисти. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има, Брати и сестри, ако харесахте този епизод с Калуян Димитров Балан, имате уникалната възможност да изгледате и този с Карлос Насар. Прекрасни, вдъхновяващи два часа. Гледайте! Успех!